19. Непознати доставиха на варя шкаф, стар, но с цели очила. А след това от Михаил Юриевич донесоха четири големи кошници с писания, за които той разказа миналия път. Светът на изкуството, Аполон, Везни, Златно руно, албуми с гравюри на Беноа, Сомов, Добожински, Бакст Серов, Лансере, Остроумова Лебедева, Врубел. И още колекции от поети Акмеисти Ахматова, Гомилев, Городецки, Кузмин, Манделщам и Символисти. Блок, Бели, Вячеслав Иванов, Фьодор Сологуб и няколко френски символисти Артур, Рембо, Маларме, Верлен. След като постави всичко в килера и почисти стаята, Варя отиде при София Александровна, спусна се на дивана, протегна ръце. Уморя. Защо? Варюшенка днес е почивен ден. Подредих книги, списания, Михаил Юриевич ми ги изпрати заедно с шкафа. София Александровна е погледна озадачено. Ти какво, София Александровна? Защо гледаш така? Михаил Юриевич даде ли ти книгите си? Той също подари книги на Саша. Как така? Каза. Когато Саша се върне, те ще му бъдат полезни. И той му даде много книги. Погледни в килера. Вари отвори шкафа, всички книги от издание 0, започвайки с изданията на 20-те години. Поредица от въпроси на поетиката – Жирмонски, Томашевски, Айхенбаум, Тинянов, Гуковски, Виноградов. Варя не познаваше никого, освен Тинянов и Виноградов, не четеше. Поредица от литературни и театрални мемуари, събрани произведения на Анри Дюрение, Жул Ромен, Марсел Пруст, Хофман, поредица от съкровища на световната литература, Варя видя тези книги от Михаил Юриевич, те бяха украсени с голям вкус. Два рафта заеха историческите книги. Защо той дава всичко? Как да разберем този жест? Какво означава? Михаил Юриевич се страхува от обиск, арест. Но в книгите няма нищо престъпно. Нещо повече, предговорите на враговете на народа бяха изтръгнати от някои. Странно и тревожно е всичко това. Михаил Юриевич вкъщи ли е сега? Пълтото е на закачалката, значи е от дома. Варя почука при него. Да, да, влезте. Михаил Юриевич стана от дивана, където лежеше облечен, потърси пенсне на нощното шкафче, опипа джапанките с крака. Не сте ли добре? Не, не, че просто си легнал. Той се изправи, изправи на бръчканото одеяло, неловко, без да влиза в ръкавите, облече домашното си яке. И докато се обличаше, обличаше пенсне. Дърпаше якето си, варя внимателно огледа стаята. Празните рафтове, на които преди стояха книгите, Веднага и придадоха нежилищен вид. Михаил Юриевич седна на масата, кимна с глава, покани ме да седна и варя. Седнала на стол и погледнала Михаил Юриевич, тя попита. «Случило ли ви се нещо? Какво те кара да мислиш така?» Той не вдигна поглед. «Михаил Юриевич, нещо ти се случи!» Упорито повтори варя. «Скъпа Варенка, какво може да ми се случи?» «Не си вкарвайте главата!» «Защо раздавате библиотеката си?» и Саша също подари книги. Саша се интересува от историята на Френската революция, дори написа нещо в Линка, София Александровна ми каза за това. Той е много способно момче, затова му дадох книги по история. Нека чете, а вие четете. Някой ден ще си спомните. Живял такъв стар, ексцентрик Михаил Юриевич. Не написал книгите си, събрал непознати, и ни оставил. Варя обиколи стаята, спря пред Михаил Юриевич. Кажете ми истината, болен ли сте от нещо сериозно? Той поклати глава отрицателно. Нищо. Абсолютно нищо. Имате ли проблеми в работата? Свързани ли с преброяването? Той стисна лявото си рамо. Винаги повдигаше само лявото си рамо. Кой няма такива варенка? Неприятности за всички, които питате. Вдигна варя. Всички са раздразнени, ядосани, седят един друг, безразлични към нещастието на другите. Някои дори злорадстват. О, засадени! Това е необходимо, не наранявайте, не бъдете враг. Нека бъдат арестувани, нека бъдат разстреляни. Някакъв ужас. За съжаление Михаил Юриевич говореше откъснато, без да гледа варя, сякаш си казваше, за съжаление целите на революцията се забравят, насилието остава, превръща се в терор, изисква все повече и повече жертви. Най-накрая погледна Варя. Диалогът се превърна в мой монолог. Старите хора са бъбриви. Михаил Юриевич. Не искам да се наричате старец. Изгубих си мисълта. Станах разсеян. Забравям всичко. Казахте, че терорът изисква все повече и повече жертви. А, да, правилно. Идеалистите вярват, че с помощта на терора може да се създава. Това се използва от негодници, негодници, те извършват терор, а след това го разпространяват върху самите идеалисти, унищожават ги, присвояват си лозунгите. На кръвта не може да се изгради щастливо и справедливо общество. Това е всичко варенка. В такова време, за съжаление, живеем. И от тук и неприятностите, кой има по-големи, кой има по-малки. Нужна ли е революция? Е, Михаил Юриевич отново вдигна лявото си рамо. Така че въпросът не може да бъде поставен революцията е елемент, но тя издига лидерите, те са длъжни да я преведат на време по пътя на мирните реформи, да спрат ексцесиите. Лидерите не винаги са на нивото на тези задачи. Не свалям вината от Ленин за много неща. От момента на революцията до началото на 23-та година, страната загуби поне 8 милиона души. Но още през 21-та година, Ленин видя, че не можете да изградите нова държава по пътищата на насилието и очерта друг път на развитие, но Ленин умря. Сталин дойде. Той замълча. Михаил Юриевич никога не е бил толкова откровен с нея. Винаги е бил предпазлив. И тук има такава смелост и без обичайните резерви, че тя е строго между тях и не трябва да отива никъде по-нататък. Какво му има? Неочаквана мисъл хрумна наваря. Михаил Юриевич мисля, че се досетих какво се случва с вас. Ще напуснете ли Москва? Той се поколеба. Да, по някакъв начин. Ще ви кажа една тайна, само София Александровна знае за това и никой друг човек. В училището, където преподаваше сестра Минина, започна обичайната ни история, комисията Райком, арестуваха директора на училището. Същата вечер изпратих сестра си в далечния изток, тя избяга. Така че постъпвате правилно. Но не ви попитах от любопитство, Разбирам, че не се говори за такива неща. Просто си помислих, че мога да помогна. Ще ви бъде трудно да приберете багажа си сам. Мога да го направя добре. Мога да ви купя билет за влак. И ще изляза сама с куфарите си, а с вас ще се срещнем в метрото, сестра ми и аз го направихме. Благодаря ти, Варенка, благодаря ти, скъпа, много съм трогнат от твоето предложение. Прегледахте ли списанията, които ви изпратих? Променяйки темата, попита Михаил Юриевич. Да, Видях нещо, но разбира се, не още. Вижте, възхищавайте се, имате много време пред себе си. 20. Ако на 1 май на червения площад Тохачевски погледна назад към подиума, ако видя лицето му, може би нямаше да го извика сега. Но Тохачевски не погледна назад и не видя лицето му. Тохачевски си тръгна, показвайки му Тила. Той не е палач. Той гледа не в Тила, а в лицето. И ще погледне Тохачевски за последен път в лицето. Очаква ли той своя край, разбира ли, че е обречен или не знае за нищо. И този човек ще престане да съществува за него. Не играе роля час, ден, седмица или месец ще му останат до смърт. Самият той никога не е обявявал присъда. Напротив, той скри присъдата, която сам произнесе. Той успокояваше. Понякога за приспиване на бдителността, но в случая Стохачевски няма този мотив вече не е опасен. Той седи в Народния комисариат, предава делата, след седмица заминава за Куйбишев и там ще го вземат. Няма данни за контакти на Тохачевски с военни командири. Бягството в чужбина е изключено. Всяка негова стъпка е известна, всички военни летища са под контрол. Няма да се свърже с никого, няма да избяга никъде. И все пак той трябва да го види, да го погледне в очите, и с това да даде надежда за живот. Може би свещеникът все още седи някъде в него, но е да вдъхнеш на човек надежда за земния живот е по-милостиво, отколкото да вдъхнеш надежда за небесния живот. Не. Той не е свещеник, нито милосърдието говори в него. Милосърдието не е политическа категория, милосърдието е от лексикона на дамите от благотворителното общество. Той иска да види победения враг със собствените си очи. Докато е още жив. И той му дава надежда не от милост, а за да остане в тъмното до края, за да се вкопчи във възможността да оцелее. Човек, примирен с мисълта за неизбежна смърт, вече е откъснат от земните дела. Вече е извън влиянието, но човек, в който надеждата за живот свети, все още може да бъде повлиян. Нека Тохачевски се тревожи, нека се тревожи до последната си минута. Тохачевски влезе в кабинета. Държеше се както винаги с достоинство, поклони се малко и въпреки че седна на стола, посочен му от Сталин, но сякаш на този стол щеше да седне. Елегантен, надменен господар, господар с аристократично лице, господар във всяко движение. Ето Шапошников, също бивш царски офицер, а не някакъв лейтенант там, като Тохачевски полковник от царската армия, но се държи скромно, предпазливо, разбира с кого си има работа той не претендира като Тухачевски за ролята на герой от Гражданската война, за ролята на главния победител на Колчак, Деникин, Антонов, потискащ кронштадския бунт, не претендира за ролята на човек, който едва не е извършил световна революция, ако другарят Сталин не му попречи да превземе Варшава. Не се ли обиждате от трансфера си в Куйбишев? – Попита Сталин. Готов съм да служа навсякъде, където ме изпратят, но причината за превода не ми е известна другарят Ворошилов не ви ли каза? Не. Защо не поискахте обяснение от него? Тохачевски го погледна. Спокоен ясен поглед, но в дълбините му Сталин почувства подигравка. Моя работа е да изпълнявам заповедите. Наредено е да се предадат делата, аз ги предавам. Сталин седеше с затворени очи. Вдигна ги на Тохачевски. Партията няма претенции към вас. Партията винаги ви е вярвала, вярва ви и сега. Виждате ситуацията в страната. Тази ситуация е свързана с изостряне на вътрешно-политическата ситуация. Съпротивата на вражеските елементи се засили, бдителността на съветските хора също се увеличи. Случва се, че съветските хора са прекалено бдителни, свръхбдителни, развива се нездравословно подозрение. За съжаление, имаме такива явления в армията. Това не е добре, разбира се, въпреки че нашите хора могат да бъдат разбрани, процесите на Зиновиев, Каменев, Пятаков, Радек нажежиха атмосферата. В такава обстановка е арестувана вашата близка, приятелка Юлия Ивановна Кузмина. Той замълча. Юлия Ивановна каза Тохачевски, съпругата на Николай Николаевич Кузмин. Вероятно го познавате, той е член на партията от 1903 година, бивш комисар на Югозападния фронт. Делегат на 10-я конгрес на партията и участник в потушаването на Кронштадския бунт. Не участва в никакви опозиции. Познаваме другаря Кузмин, прекъсна го Сталин. Централният комитет на партията знае заслугите на другаря Кузмин Николай Николаевич. Но Юлия Ивановна Кузмина беше арестувана. Повтарям, вашият добър приятел. В това отношение има всякакви разговори, филистимски разговори, женски клюки. Но тези приказки, тези клюки трябва да спрат. Искаме да защитим авторитета на нашите военни лидери. Авторитетът на нашите военни лидери е авторитетът на армията. Затова Политбюро щете за целесообразно да ви прехвърли в Куйбишев. Нека разговорите отшумят, нека нека ВД се справи с Козмина и между другото с вашия поръчител, защото той също е арестуван. Тохачевски мълчеше. Без да чака отговор, Сталин продължи командирите Путна и Примаков, арестувани във връзка с процесите на Зиновиев и Пятаков, дават странни показания. Тухачевски все още мълчеше. Споменах Путна и Примаков във връзка с старите им троцкистки връзки, които, както се оказа, не прекъснаха. Това няма нищо общо с вас лично, въпреки че, разбира се, осложнява общата политическа атмосфера в армията. Затова повтарям, Политбюро счете за необходимо да направи някои движения в армията, за да спре и предотврати разпространението на всякакви измислици. Щом ситуацията се нормализира, бърборенето ще спре, ще се върнете в Москва. Освен това, мисля, че макар и временна, работата във войските ще ви бъде полезна за проверка на оръжията, които се произвеждат по ваше желание. Какво мислите, другарят Тохачевски? Ще работя там, където партията нареди. Избегна отговора. Това е добре. Сталин стана, напусна масата, подаде ръка на Тухачевски. Желая ви успех. Тухачевски штракна стокчета. Благодаря, другарю Сталин. И добави със съзвездие. Довиждане. Той даде да се разбере, че не се надява на среща. И правилно не се надява. Сталин се обадил на Ежов и заповядал не по-късно от 15-тия да му представи пълните признания на Примаков и Путна. Същата нощ Примаков свидетелства, че троцкистите са искали Ворошилов да бъде заменен с Якир и може би Якир изпълнява строго секретни, непознати за тях задачи на троцки. След като прочете тези показания, Ежов беше бесен. Злодеят Примаков го прекара опита се да размаже картината. Какво означава неизвестните задачи на Троцки? Ежов извика следователя Авсеевич при себе си и в присъствието на Леплевски, началникът на специалния отдел, разклащайки протокола за разпит пред носа на Авсеевич, извика, че може да пусне тези документи в туалетната. Питам ви на руски язик, какво означава? Неизвестни задачи на Троцки? Доведете Примаков тук, аз ще говоря с него. Сега е невъзможно, отговори Авсеевич. Примаков почива в килията. Къде е Путна? Попита Ежов Леплевски. Путна беше докарана от затворническата болница Бутирка преди час. Путна е тук. Доведи Путна. Ежов заповяда на Леплевски. Докараха Путна. Силно предаде Путна. Бутирки това не е Великобритания. Лицето е бяло, дипломатическият блясък е отлетял. Ушите са връснали, както се е родил Селянин, така и Селенинът ще умре. Е, каза Ежов с тих глас, имитирайки Сталин. Ще се заключим ли? Путна мълчеше. Не иска да говори, заяви Ежов – и веднага Авсеевич хвана Путна за раменете, знаеше как да бие, знаеше какво и как да прави. И все пак те се транспортираха с Путна почти до 6 сутринта. Писна ми да го гледам. Николай Иванович стана от стола, сам влезе в работа. Запали цигара и веднага я угаси, притискайки я към голото тяло на Путна. Той извади почти цял пакет, докато Путна, в полуоблечено състояние, не подписа показанията, че Тухачевски – Якир и Фелдман са членове на военната антисъветска троцкистка организация. Ежов се върна в кабинета си в началото на седмия, седна на дивана в стаята зад офиса. Сега Сталин пристига в Кремъл рано в 12 или дори 11 часа, а Николай Иванович трябваше да бъде в Народния комисариат. На масата имаше вино, коняк, водка, пресни закуски. Николай Иванович изпи чаша водка, хапна с маринована краставица добри краставици, нежински, изля втората, изпи, прецака краставицата, отчупи кората от френския хляб, помаза я с масло, сложи лъжица зърнен хайвер върху маслото. Не си позволявах да си слагам сандвичи. Изглежда неапетитно, като в държавен бюфет. От няколко дни Николай Иванович не се е прибирал у дома. Имаше безкрайни денонощни разпити на военните. Срокът беше безпредседентно кратък за две или три седмици да се подготви процесът, макар и затворен, но с собствените самопризнания на подсъдимите. Такива кратки срокове не даваха време за прилагане на обичайните мерки за въздействие, конвейер, наказателна килия с вода и плъхове, глад, жажда, безсъние, психологически натиск, заплаха за справене с роднини. Всичко това отнема време, но няма време. Така че трябва да прибягвате до специални мерки. Разрешението за тях е получено. Когато Николай Иванович в предпазлива и деликатна форма намекна за това на другаря Сталин, той го погледна тежко и каза: Ако го правиш, не се страхувай, ако се страхуваш, не го прави. Да, разбира се, отговори Ежов. Но имам предвид, че те трябва да бъдат изправени пред военен съд в прилична форма. Както се казва, измерете седем пъти, отрежете един. Но непременно отсечете прекъсна го Сталин. В тази поговорка отсечете основната дума. Те се измерват точно за да се отрежат, а не обратното. Това беше ясно разрешение за прилагане на изключителни мерки за физическо въздействие. Да, да въздъхна с облегчение Николай Иванович. Фактът, че Тухачевски, Якир и останалите също ще продължат и ще отрекат участието си в заговора, той не се съмняваше. Това означава, че ще трябва да приложите най-трудните техники, според най-високата категория, лястовицата, например. Слагат кучи син на корема, връзват ръцете и краката, залепват средата на дълга кърпа в устата, като поставят мундштук в устата на коня, завързват краищата на кърпата през гърба към краката и се затягат така, че петите да докосват задната част на главата. И дръжте така колелото и дори затегнете, затегнете, докато прешлените не се щупят. Или седлото на Фриновски, на негово име, Ежов, заместник. Той измисли, въпреки че тук не се изисква специална изобретателност. Те поставят разследващия с гол задник на две електрически печки и го държат, докато мирише на изгоряло месо. Е, особено упоритите злодеи могат, да речем, да натискат яйцата. Голият човек е хвърлен с гръб на пода, краката му са разперени, Петима силни мъже участват в тази операция. Двама седят на разтворени крака, двама на разтворени ръце, а петият започва постепенно да натиска края на бутуша върху гениталиите. Никой не издържа на това, но има опасност, предаваш малко и човек вече няма да бъде привлечен в съда. И при запалването на косата в ушите с кибрид също трябва да спазвате мярката, в противен случай ушите ще бъдат покрити с мехури, ще трябва да превържете главата си, също не е подходящо за съда. Николай Иванович трябваше сам да наблюдава всичко, за да не прекалява. И трябваше да пренощувам в собствения си кабинет. Николай Иванович обаче не се стремеше да се прибере от дома. Семейството се разпадна. И както го създаде, брегът, както се опита, нямаше деца. Взеха приемно дете, Наташа, добро момиче, бяло, привързано, сутрин ще се качи в леглото им, прегръща, Целува, притиска се с тялото си. Нека се радва докато е малка. А тези, които той лишава от родителите си, също нека се радват в домовете за сираци. Те ще растат под чужди имена, ще живеят като обикновени съветски граждани. А на други ще остане стигма. Дъщеря или син на враг на народа и пътят след родителите им, нека благодарят на глупавите си роднини, че са ги спасили от сиропиталище. Като цяло, кой има късмет? Наташа имаше късмет. Взеха я от детския приемник. И сега, когато семейството се срина, как ще се развият нещата за нея, е неизвестно. И той беше осиновител, отгледан в обикновено работническо семейство, отиде на работа рано през 17-та година, като 22-годишен човек се присъедини към партията. Почти всички работници вървяха след болшевиките. След меншевиките и социалистическите революционери отидоха трепачи, спорещи, Домашни философи, гнили интелектуалци. При булшевиките всичко беше просто и ясно. Светът се дели на свои и чужди. Чужденците трябва да бъдат унищожени, техните, да се държат. Дисциплина. Заповядано изпълни, не мисли, помисли за теб. Малък на ръст, Николай Иванович изглеждаше джудже както на подиума, така и в редиците и в тълпата. Всеки, който стоеше до него, го гледаше отгоре-надолу, гледаше от високо. Той пееше добре в младостта си, истински тенор, така казаха приятели. Дори професор от Петроград го слушаше. Арогантно копеле. Слушайки, тя каза, имате глас, но нямате училище, това е преодолимо. Неустоим е малкият ви ръст. В операта всеки партньор ще бъде с глава по-висок от вас. Пейте като аматьор, пейте в хор, там е вашето място. Той сам намери мястото си, не на сцената, не в хора, не на подиума, а в партийния апарат, на бюрото, на стола. Това се оказа истинското му място, стигна до него точно и най-важното на време. Гражданската война, приключи и столовете започнаха да управляват. Те имаха власт. Усърден работещ, мълчалив, незабележим, той устройваше всички, не се присъединяваше към никого, но всеки лидер го смяташе за свой човек в средата на 20-те години той вече е секретар на един от регионалните комитети на партията в Казахстан. Сталинската твърда чиновническа система впечатли Николай Иванович. Той улови същността на тази система, нейното ядро, правилния подбор и подреждане на кадрите, правилните кадри, неговите кадри. И когато скоро започна вътрешнопартийната борба за лидерство, Николай Иванович безусловно заложи на Сталин – Елиминира противниците му, номинира привърженици. През 1929 г., в разгара на колективизацията и разколачването, той е преместен в Москва на поста заместник народен комисар по земеделието. Тук той подготви инструкции за изселването на стотици хиляди селени, за прехвърлянето на милиони еднолични търговци в колективни стопанства. Съжалявам за хората, каза веднъж съпругата. Не ме ли съжаляваш, Дни не излизам от Народния комисарият. Всъщност, той работеше дни наред, но спретнато представяше таблици и обобщения в Централния комитет с цифри не само за всяка област, но и за отделни области. Тук другарят Сталин го забелязва и през 1930 г. го прехвърля в апарата на Централния комитет на поста началник на кадровия отдел. Работейки под ръководството на другаря Сталин, той направи бърза кариера. Кандидат член на Политбюро, народен комисар по вътрешните работи, подготви и проведе процесите на Пятаков Радек, подготвя процеса на военните. По същество, вторият човек в партията. Сега всички виждат мястото му. Членовете на Политбюро лебезисват пред него и те предчувстват съдбата си. Нервна работа. Изпълнителите го правят, но понякога му се налага да помага, както днес спутна. По време на гражданската война, Врагът беше ясен. Буржуазът и Бялата гвардия в колективизацията също беше ясен и умрукът. Нито едните, нито другите не трябваше да признават нищо. Те просто бяха поставени до стената. Сега не е така, сега трябва да формализираме всичко, да докажем вината на всеки. Няма значение с какви средства да се докаже, важно е да се подпише протоколът и нека ВД има достатъчно средства за това. Ти си извярна такава работа. Единственото място, където той можеше по някакъв начин да се отпусне, да си почине, играеки с Наташа, беше къщата. Сега няма дом. 15 години. Той живееше с Женя 15 години. И тя се омъжи за него по любов. Кой беше той тогава? Обикновен партиян работник и грабнах такава красавица, тъмноока, тъмнокоса. Сега обаче на краката ми се появиха отоци, сърцето ми е палаво. Скромно. Образувам. През 1929 година, веднага след преместването си в Москва, тя отива да работи в селското стопанство като обикновен коректор. Обясних му, че тази работа изисква голяма грамотност. Самата тя, без неговата подкрепа, започна да се повишава, стигна до заместник главния редактор на списанието на СССР на строителната площадка, според прегледите, добър работник, но тя стана лоша съпруга от миналия септември, веднага щом беше назначен за народен комисар по вътрешните работи, отношенията се влушиха. Бойкотирам. Преди това, когато и да се върне у дома, в 5-6 сутринта, няма да напуснете Централния комитет, преди другаря Сталин, тя винаги го чакаше с вечеря. Дори да задряма, определено ще стане, ще яде с него. Сега економката му сервира вечеря, съпругата му спи. Тя, разбирате ли, трябва да стане рано. Дори веднъж каза подигравателно. Аз не съм народен комисар. Трябва да съм в редакцията до 10 сутринта. Миналата година те създадоха списание за жени. Общественик, Женя беше назначена там за член на редакционния съвет. А редактор е Ася Сергеевна Попова, съпруга на Сергей Сирцов, лидер на блока Сирцов, Луминадзе, нейна приятелка. Веднъж се опита да предупреди Женя за Попова. Рязко отговори работя с нея. Добре, замълча. Някой служител арестува съпруга си троцкист. Женя предизвикателно постави този служител в колата си пред цялата редакция, на която всички светофари дават зелена светлина, а полицаите козират. Той също мълчеше за това. Знаеше, че тя ще отговори. Дадох тази кола за спешно пътуване по служба. Глупакът не подозира, че му се съобщава за всяка нейна стъпка. Самият той нареди цялата информация за списанията на СССР е на строителната площадка и обществото, където се споменава Евгений Ежов, да бъде поставена на масата му. И стана известно. Женя даде колата си на съпругата на народния враг пред очите на всички. Колко клюки ще преминат през устройството, както го използват враговете му в Централния комитет. Иска да бъде добър. Съпругът е злодей, майстор на раменете, а тя е ангелска душа. И накрая, Последната информация. За романа на Ежова с главния редактор Горицки. Нож в гърба. Браво на информатора. Не се страхуваше да съобщи. Николай Иванович по-рано не си позволяваше мисли за някакви любовници там. Те разбират с кого си имат работа. И това копеле, негодник Горицки, не се ли страхуваше да се състезава с него, с Ежов? Оказва се, че Ежов не е толкова страшен. Оказва се, че не можете да се страхувате от Ежов. Ще видим. Ще видим. В Сухановка ще пее с друг глас. Урицки е роднина на писателя Леополд Авербах, така че роднина на Ягода, отмъщение, нагласено. Къде се срещат? Заедно те се виждаха само в редакцията. И какво от това? Той е редакторът, тя е заместникът. Как да не седят, да не говорят заедно? Но Урицки има същата стая за почивка зад офиса, точно там се забавляват има неопровержими данни от семейството на Урицки. Той беше помолен да прекрати връзката си с Ежова. Разговорът е подслушан и записан. Измяна, измяна, измяна. Николай Иванович наля и изпи третата чаша. Женя е вярна, спокойна, грижовна, чиста. Той се гордееше, че в тази гадна страна има поне един честен човек и този човек е съпругата му. Не, дори в семейството му няма честен човек. Всички негодници, цялата страна негодници. Който и да вземете негодник. Когото и да застреляш негодник. Добре, ще стигнат до всички, всички ще бъдат застреляни. Що се отнася до Урицки и Евгения Ежова, решението е следното. Утре арестувайте Урицки, Роднина и съучастник на арестуваното зранце. Евгения Ежов, който работеше под ръководството на Урицки, ще продължи да бъде подлаган на домашен арест до края на разследването по неговия случай. И там ще се види. Вземайки това решение, Ежов изпи още една чаша, хапна хайвер, изпи чай от термос, съблече се и си легна. 21. След обед София, Александровна се обади на работа. Варя замръзна. Саша е в Москва. София Александровна никога не се е обаждала за дреболии гласът на София Александровна обаче беше мъртъв, безжизнен, не предвещаваше нищо добро. Варя каза тя. Това съм аз, вземете почивка от работа и се приберете от дома, в дома си. Ще дойда при теб. И затвори. Нещо случило ли се е с Саша? Игор Владимирович я пусна без звук. Варя сгъна чертежите, инструмента и хукна към трамвая. Прибрах се. Пет минути по-късно дойде София Александровна, потъна на дивана, пое тежко дъх. Какво се случи, София Александровна? Стреперещи пръсти София Александровна извади нитроглицерин от джоба на блузата си, сложи хапчето под езика си. Варя чакаше мълчаливо, знаеше кога София Александровна бърза. Винаги започва да се задушава. Трябва да вземете лекарство и атаката ще премине. Погледнахте през прозореца видях, че вървиш побърза. Тя отново замълча, накрая вдигна очи. Варя Михаил Юриевич се самоуби. Как се самоуби? София Александровна, опомнете се какво казвате. Тя призна, че Михаил Юриевич може да бъде арестуван. Дори се струваше, че той чака арест. Затова раздаваше книги, затова я слушаше толкова внимателно, когато тя разказа как спешно изгонила Нина от Москва дори поклати глава сякаш се съгласи с плана и тя ще изнесе куфарите през задната врата и ще го изчака в метрото. Само онзи ден го обсъдихме и изведнъж се самоуби. Кога се случи това? Как? Защо? София Александровна не отговори, затвори очи. Варя премести възглавница от леглото на дивана. Легни, София Александровна. А, да. Добре. Само да си сваля обувките, краката ми се подуват. Не се навеждайте. Въря коленичи, завърза обувките си, сложи София Александровна на дивана. София Александровна се премести, легна малко по-високо. Варенка, не можеш да си представиш този ужас. Въздъхна тя тежко. Сутринта се почувствах зле. Пролет, времето се променя, сърцето реагира, така че съжалявам. Какво лъжеш, София Александровна, ако ти е трудно да говориш, не казвай нищо, сега ще отида в апартамента ти, ще разбера всичко. Не, не, разтревожи се София Александровна. Няма нужда да ходите там, няма нужда в никакъв случай. Добре, няма да отида, ще направя всичко, както кажете, просто се успокойте. София Александровна хвърли глава на възглавницата покри очи. Може ли да извикаме линейка? София Александровна си поедах. Не, няма нужда. Всичко е наред. По-добре да седна. Защо? Лежа. Трудно ми е да говоря. Варей помогна да седне, сложи възглавница под гърба си. Беше такъв ужас, Варенка, такъв ужас. Тя отново пое дълбоко въздух. Сутринта се почувствах зле. Казах ти, сърцето ме боли и ме боли. Управителят ми казва. Върви си вкъщи, София Александровна. Прибирам се вкъщи, гледам пълтото на Михаил Юриевич на закачалката. Това ми се стори странно, защото той трябва да е на работа. Може би болен. Отидох до вратата, слушах тихо, почуках, почуках толкова лесно. Никой не отговаря, почука по-силно отново нито дума. Отвори вратата. И, Боже мой, Варенка, Боже мой, той висеше. Знаеш ли, висеше. И главата на една страна, точно така тя наклони глава на една страна, Очите й се закръглиха от ужас. Бях толкова оплашен, варя, толкова оплашен, веднага затръщна вратата, облегна се на стената, сега мисля, че ще падна. Какво да правя? Какво да правя? Може би той все още е жив, но не мога да го сваля. Нямам достатъчно сили. В апартамента няма никой. Изтичах на площадката, почуках на съседните апартаменти, вдигнах целия вход на крака. Извадиха го от примката, Михаил Юриевич беше мъртъв. Дойде ли нейка полиция, дойдоха при мен, попитаха как беше всичко. Как влязох, как видях, кого повиках, кой не е, съставиха протокол. И тогава Вария дойдоха още хора. Тя премина към шепот. Дойдоха хора от НКВД, да, да, показаха ми удостоверение, но нямам нужда от удостоверение, веднага ги разпознавам. Ето, заповядаха да кажат истината, питат, кой отиде при Михаил Юриевич. Никой, отговарям, живееше самотен. А роднините, брат Фрязан, дойде миналото лято. Адрес. Имам адреса му, взех го за Саша, но отговорих, не, не знам адреса. И ето, Варенка, най-важното тя отново понижи глас. Той предаде ли на мен или на съседите някакви документи. Затова те повиках толкова спешно. Не разбираш ли? Как не разбираш? Той ти подари книги и на Саша. И какво от това? Като какво варенка? Възможно ли е да се говори за това? В края на краищата те ще преровят целия килер, ще прелистят всяка страница. Не е ли положено какво? Защо ви е дадено? Защо и на кого друг? Извиках те толкова бързо, за да те предупредя. Мълчи за книгите, иначе ще започнат да те влачат и разпитват. Какво търсят от него, какви документи? Не знам, но мисля, че е свързано с преброяването. Той правеше това в Кунгху и напоследък имаше проблеми там. Да, и не само той. Всички те имат проблеми в Кунгху. Михаил Юриевич ми каза. Според преброяването, те са получили 6 милиона души по-малко, отколкото са изисквали от тях, сега си спомням това със сигурност. И Михаил Юриевич можеше да направи свои собствени изчисления, така че те ги търсеха. Стаята беше запечатана, каза София Александровна. Михаил Юриевич беше отведен в моргата. Трябва да кажа на брат ми Фрязан, задължително. Дайте ми адреса, ще изпратя телеграма. Трябва да помислите внимателно, Варенка, те може да се интересуват кой е изпратил телеграмата. Няма да я подпиша. Елате спешно, Михаил Юриевич е мъртъв, или Михаил Юриевич е тежко болен. Ще го изпратя без подпис. Чакай, Варенка. Не можеш да напишеш, че той е починал. Едва ли ще приемат такава телеграма. Ще поискат документ. Никога не знаеш кой иска да напише такова нещо. Във всеки случай те ще поискат паспорта ти. Ще запишат фамилията ти. Всички данни. Не е ясно дали ще има такава телеграма. Фрязан може да не доставят. Предлагам друг план отидете до Централния телеграф, до заседателната зала и се обадете в Рязан, имам телефоните му, както домашни, така и служебни. Кажете. Те говорят от службата на Михаил Юриевич. Михаил Юриевич умря, да, да, кажи го направо, умря, ела веднага и затвори телефона. Това е най-безопасното. Утре сутринта Евгений Юриевич ще пристигне. Стаята е запечатана. Той ще отиде там. Ще бъде попитан. Откъде знаеш за смъртта на брат си? Той ще отговори. Обадиха ми се от неговата служба. И службата ще докаже, че никой не се е обаждал врязан, така че няма да подведем никого. Не съм сигурен, че са необходими такива предпазни мерки, примигна Варя. Имаме нужда, Варенка, имаме нужда. Нямам ли право да кажа на човек, че брат му е починал? Роднините вече нямат право да погребват близките си позволено е, варенка, имаш право, всичко е така. Но когато човек умре, не запечатват стаята му, не разпитват съседите, но виждате и запечатват и разпитват. Трябва да се съобразяваме с обстоятелствата. Няма да те оставя да рискуваш. Добре, съгласи се Варя. Тя облече на метало, сложи телефоните на Евгений Юриевич в чантата си, отново се спусна на стол. Какво нещастие, горкият Михаил Юриевич. Не мога да си представя, че никога повече няма да го видя. А вие, и аз, София, Александровна избърса сълзите си. Може би не трябва да се прибирате днес. Ще останете ли при мен? Може би, Варюша. Наистина, просто краката не вървят. Ковчегът с тялото на Михаил Юриевич беше изложен в малка стая в моргата. Придружителят сложи цветя на лицето си, Затвори врата си, за да не се вижда следата от въжето. Варя взе София Александровна за ръка, доведе я до ковчега. Евгений Юриевич, поразително подобен на покойния си брат, само без пенсне, загуби очи към тях. Галя пристигна съсед, съжали Михаил Юриевич, ридаеше. Добър човек. Тих. Трима служители дойдоха от Цунхо, сравнително млади, тъжни лица. Вероятно обичаха Михаил Юриевич беше невъзможно да не го обичам. Със сигурност Михаил Юриевич все още имаше познати в Москва, но тефтерите с адреси бяха взети заедно с други документи. Трябваше да каже нещо, да каже някои думи. Но никой не каза нищо, не каза никакви думи. Официалните думи са неподходящи и никой не би произнесал истински думи. Те стояха мълчаливо, всеки се сбогува под душа с Михаил Юриевич. Колегите, заедно с Евгений Юриевич, извадиха ковчега, сложиха го в колата, всички седнаха наоколо и потеглиха близо до гробището Ваганковски. Те заковаха капака там, спуснаха ковчега, всеки хвърли шепа жълто кафява глина, така че земята да е пух на Михаил Юриевич, гробарите взеха лопати, залепиха дъска с номера на гроба и фамилията в свежа могила. След година, когато земята се оталожи, ще положат плоча, ще поставят надгробен камък. Тогава служителите отидоха на работа, а може би и от дома, или за бизнеса си, пуснаха ги, вероятно за целия ден. София Александровна и Галя заминаха за Арбат, Евгений Юриевич. На гарата днес трябва да е врязан, след три дни ще дойде за нещата на Михаил Юриевич. София Александровна му предложи да вземе книгите, оставени от Саша и Варя, но той отказа, не можете да нарушите последната воля на починалия. Варя остана сама, отиде до гроба на баща си и майка си, не беше ходила дълго време цяла зима. Пустинно гробище, миналогодишните листа, събрани на купчини, първата зелена трева, цветя вече са засадени тук-там. Притеснена, тя вървеше по алеята. Стари дореволюционни паметници, зад заграждения, надгробни камъни и кръстове, и кръстове върху камъните. И до нови гробове невярващи. Защо толкова бързо, веднага хората се отказаха от вярата? Тя е възпитана в безбожие, това е разбираемо, но милиони хора вярват от векове. И отхвърлиха вярата. Лесно изхвърлен. Веднага повярваха в комунизма. Може би ще дойде ден, и тази вяра ще бъде отхвърлена също толкова лесно. Не, те няма да бъдат изхвърлени, всичко е здраво нарязано, набодено, завладяно от хора, вероятно от векове не се стронг, Вари излезе от портата, купи расът, върна се в гроба на родителите си. Имаше камък с имената на баща и майка, штамповани върху него. Сергей Иванович Иванов, Мария Петровна Иванова. Как оцеляха той и Нина след смъртта им, Леля дойде, заведе я при Козлов за лятото, там тя все още има собствена къща, имаше още далечни роднини, те ги дръпнаха с Нина. Вероятно са сложили този камък с ограда в гънката. И на 14 години Нина вече започна да печели пари. Саша се съгласи в комитета на консумола и тя беше издадена като платена пионерка. Саша, Саша! Зад камъка варя държеше стъклен буркан, метла, лъжичка, овита в парцал. Почистих гроба, засадих лилави, теменушки и бели маргаритки. Отидох няколко пъти до водоснабдяването, взех вода в буркан полях цветя, измих камък, избърсах оградата с мокър парцал. На места е ръждясъл, трябва да боядисате всичко отново. Пейката изобщо ще трябва да се смени, напълно изгнила, лежала на земята. Варя все пак седна на нея, изложи лицето си на слънцето. Не исках да си тръгвам. Няма къде да отида, няма къде да отида. Кой има нужда от нея? Михаил Юриевич се нуждаеше, той се радваше на пристигането й, нямаше повече Михаил Юриевич, София Александровна, Саша се нуждаеше от нея, сега Саша не се нуждаеше от нея. Какво да правя, как да живея, трябва ли да живеем? В страх, лъжи, преструвки. Повторете запомнени, безсмислени думи, послушно станете, послушно се спуснете на място. Да продължим да живеем, така или да следваме примера на Михаил Юриевич. Тя никога няма да им прости смъртта му, никога. Тя отлично разбира защо се е самоубил, отлично помни думите му. Не искам да крия нищо и няма да. 6 милиона. За какво умряха? Това е недопустимо, неморално. Михаил Юриевич предпочете да сапонира въжето, те го принудиха да се самоубие. Те не се нуждаят от честни хора, нито Михаил Юриевич, нито Саша, и все пак е страшно да умреш да висиш в примка, да лежиш в ковчег, после в гроб, където червиите ще те изядат. Не, ужасно, ужасно, страшно. Варя се огледа никой, нито една жива душа. Тишината беше нарушена само от монотонен мъжки глас. Наблизо беше гробът на Есенин и някой четеше поезия близо до него. Винаги, когато Варя дойде в Ваганково, през зимата, лятото, пролета, есента, Хората винаги стояха там. Винаги четяха стиховете на Есенин. Въпреки че книгите му бяха забранени, въпреки че бяха наречени колацки поет, те бяха обвинени в опадъчни настроения и не успяха да гравират любовта към него, не можаха. Тази мисъл я развесели. Не, тя не иска да умре, тя иска да живее. Трябва да отидем при Саша. В крайна сметка София Александровна може да разбере адреса му. Да отидете при Саша, преодолейте срама, преодолейте фалшивата гордост, обяснете се, кажете директно, че го обича. Отново дойдоха редовете на Есенин и отново Варя не разбра думите. Тя стана, отиде до гроба на Есенин и още не стигна до нея. И отново ще се върна в бащината къща, ще се отеша с чужда радост, в зелена вечер под прозореца, ще се обесе на ръкава си. Стиховете бяха прочетени от прегърбен възрастен мъж, Наблизо стояха две стари дами и човек в дебел пуловер. Сиви върби привата. Нежно наклонете главата си. И не ме измиха. Под кучешки лай погребат. Варя се обърна и тръгна към портата. След това дойде. И месецът ще плава и плава. Пускане на гребла по езерата. И Русия все още ще живее. Танцувайте и плачете на оградата. 22. Показанията на Путна бяха поставени на масата на Сталин точно 11.00. Това ли е всичко? Попита само Сталин. Разбирам ви, другарю Сталин. Побързам. Извиня. В нощта на 14 май, командирът на втори ранг, началникът на военната академия на Фрунзе, Август Корк, беше арестуван. 50-годишният командир, бивш подполковник от царската армия, според изчисленията на Ежов, е трябвало да се счупи бързо, но Леплевски съобщава, че два дни не са дали никакви резултати. Корк е упорит, отрича всичко. Все още си представя себе си като герой на Перекоп, каза Ежов, в най-високата категория на него. След изтезанията от най-висок ранг Корк написа две изявления, адресирани до Ежов, които според народния комисар трябваше напълно да задоволят Сталин. Те съдържаха признание, че Енокидзе е свързал Корк с военна група. Групата си постави за задача да извърши военен преврат в Кремъл, за който създаде штаб на преврата, състоящ се от Тохачевски, Корк и Путна. На 15 май командирът Фелдман е арестуван. По същия начин, показанията на повече от 40 души бяха избити от него. Представяйки тези показания на Сталин, Молотов, Ворошилов и Каганович, Ежов поиска и получи разрешение да арестува всички посочени лица вечерта на 20 май, той нареди на Леплевски незабавно да проведе нов разпит на Примаков. Още повече, че Леплевски потвърди, че Примаков вече е готов. Всяка вечер през цялата предходна седмица служител на НКВД Бударев беше с него в килията, като се увери, че Примаков не заспива нито за минута, а през деня надзирателите не му позволяват да спи. Ежов лично се появи в Лефортово до 10 вечерта, показанията на Примаков бяха твърде важни – за да може той да го повери на Леплевски. А го завлече в стаята, където Ежов седеше с Леплевски Примаков, изтощен от безсъние. И въпреки това Всеевич се биеше с него почти 5 часа, дори гимнастичката се намокри по гръб и това копеле Примаков продължи да почива. Тогава Ежов каза, той е кавалерист, командир на червонските казаци, голям началник, следователно от най-високата категория и излезе от малка нужда той се върна точно в момента, когато Примаков изръмжа, че Тохачевски, свързан с Троцки, е начало на заговора. Леплевски веднага записа това в протокола. В допълнение към Тохачевски Примаков посочи още 40 военни водачи, включително Шапошников, Със, Каменев, Хамарник, Дибенко и добре познатите разговори сред военните, че Ворошилов не е подходящ за народни комисари по отбраната, се превърнаха в нови протоколи за разпит в подготовка за убийството на Ворошилов. След като получи показанията на Примаков, Сталин прие Ежов и неговия заместник Фриновски на 21 май. Тухачевски все още ли е в Москва? Попита Сталин. Утре ще бъде в Куйбишев, отговори Ежов накратко. Там ще го вземете, заповяда Сталин. Тухачевски пристигна в Куйбишев на ново място на служба на 22 май и веднага отиде на партийната конференция на Волския военен окръг. След срещата той беше помолен да се обади в областния комитет на партията при секретаря Другарио Постишев. В областния комитет го арестуваха и изпратиха в Москва. Когато най-изпитаните средства не помогнаха, Ежов поето Хачевски сам, оставяйки Леплевски със себе си, но заменяйки Авсеевич, Сушаков, ръката е по-твърда, нравът е по-страмен, освен това е по-стар по ранг. Тухачевски беше доведен при него от четири маяки младежи. Ежов им нареди да останат. По лицето на Тухачевски не се виждаха следи от побой. По заповед на Ежов го бият с гумени пръчки, бутуши, но за да не оставят следи, плюят в очите, уринират в лицето, сега изтриват както плюенето, така и урината. Е, гражданино Тухачевски, признавате ли принадлежността си към правотроцкиската военна терористична организация, Тохачевски го погледна с омраза. И тогава Ежов нареди да се приложат крайни мерки, обмислени от него в стаята му зад офиса. Да видим как ще се оправи красавецът. Спрете изпъшка Тохачевски. Ще подпиша. Показанията подписани от Тохачевски, Ежов предаде на Сталин на следващия ден. На този ден обаче другарят Сталин не можа да се запознае с тях. Той разговаря с пилотите Чкалов, Байдуков и Беляков за предстоящия непрекъснат полет от Москва до САЩ през Северния полюс. Другарят Сталин го насрочи за 20 юни. Според неговите изчисления Тохачевски и други военни лидери ще бъдат разстреляни някъде между 10 и 15 веднага ще се проведат митинги за одобрение и веднага след това ще последва прилив на национално ликуване по повод «Безпредседентния полет в историята на човечеството. Ще бъде правилно. Хората ще видят, че унищожаването на враговете само укрепва силата на Съветския съюз, неговия международен престиж. Полет с самолет с съветски дизайн Ант, 25 смело начинание. Славните съветски пилоти ще поставят световен рекорд за далечина на полета без кацане, ще преодолеят над 20 000 км от пътя, а Сталин, слушайки обясненията на Чкалов, внимателно се задълбочи във всички подробности. На 28 май Сталин извика Ежов и Фриновски в Кремъл и им обяви, че показанията на Тухачевски са недостатъчни и трябва да бъдат допълнени със следното. Още през 1928 година бях привлечен от Янокидзе в дясната организация. През 1934 година аз лично се свързах с Бухарин, с германците установих шпионска връзка от 1935 година когато пътувах до Германия за учения и маневри. При пътуване през 1936 г. в Лондон Путна ми уреди среща с Седов. Бях свързан по заговор с Фелдман, Каменев с Якир, Айдеман, Енокидзе, Бухарин, Карахан, Пятаков, Смирнов и Н. Ягода, Осипян и редица други. На 29 май Ежов отново извика Тохачевски за разпит, Фриновски, Леплевски, Ушаков и тези четирима млади мъже бяха точно там. Тухачевски беше подложен на нова обработка, пребитият и окървавен беше притиснат до масата и принуден да подпише показанията, подканени от Сталин. Протоколът от този разпит Ежов завел Сталин в Кремъл. Сталин го прочете внимателно, четейки, положи две страници в хода, върна се отново към тях, погледна внимателно, протегна Ежов през масата. Какво е това? И на двата листа Текстът показваше кафяво-кафяви петна, някой под формата на удивителен знак. Ежов беше объркан, това бяха следи от кръв. Леплевски пропусна, а Ошаков пропусна. Това е кръв, другарю Сталин. По време на подписването на протокола кръвта капеше от носа на разследващия. Следователят не е пренаписал, съжалявам, а вие къде погледнахте? Някак не обърнах внимание, другарю Сталин, съжалявам. Такива случаи се случват само пренаписването на протокола сега ще бъде трудно. Ще премахнем тези петна с химически средства. Нечиста работа, намръщи се Сталин. Мръсна работа, от сега нататък бъдете внимателни. Едновременно Стохачевски на 22 май е арестуван командирът Айдеман, председател на Осовия хим на СССР. На следващия ден той е транспортиран до Лефортово, където Леплевски го инструктира да бъде разпитан от Карпейски и Дъргачев. Айдеман категорично отрече да участва в заговора, но заместник началникът на отдела Агас, който влезе в кабинета, го посъветва да изчисти ушите си. В съседните офиси също имаше разпити, чу се шум, писъци на хора под изтезание, стенание. Обедихме се, каза Агас. Ще можем да ви накараме да говорите. След няколко разпита, проведени от Леплевски и Агас, на които Агас му показа как се прави това, Ейдеман изпадна в състояние на нервна депресия. Отговори на случайен принцип, замълча, мърмореше самолети, самолети и на 25 май, под последния натиск, скачащ почерк, пропускайки букви с думи, написа на Ежов, че е готов да помогне на разследването. На 28 май Ежов представи на Ворошилов списък с 28 служители на артилерийското управление на Червената армия. В този списък Ворошилов наложи резолюция. ТОВ. Ежов. Вземете всички негодници. 28. 1937 година. Ворошилов. В същия ден, 28 май, Ворошилов се обадил на командира Якир и заповядал незабавно да се яви в Москва на извънредно заседание на военния съвет. Якир отговори, че може да излети с самолет, но Ворошилов заповяда да отиде само с влак. На гарата четирима служители на НКВД влязоха във вагона и го арестуваха. На 29 май командирът на първи ранг Оборевич е арестуван. Подобно на Екир, той беше извикан в Москва и отведен на гарата. На следващия ден, 30 май, той получи щат на среща с Корк, който твърди, че Оборевич е член на правотруцкистка организация. Категорично отричам, отговори Оборевич. Всичко това е лъжа от началото до края. Никога не съм водил разговори с Корк за контрреволюционни организации веднага Леплевски заповяда на Ушаков да заведе Оборевич в Лефортово и да получи необходимите показания. След няколко нощи на изтезания, Оборевич призна участието си в военния заговор. Така бяха получени показания от всички военни, планирани за съда. Маршал Тохачевски, командири от първи ранг Якир и Оборевич, командири от втори ранг Корк, командири Примаков, Путна, Ейдеман и Фелдман. На същия ден, 30 май, Политбюро, реши да отстрани другаря Гамарник от поста заместник народен комисар по отбраната поради връзката му с Якир, изключен от партията за участие във военно-фашистки заговор. Хамарник беше болен, лежеше в леглото. На 31 май заместникът му Болин и началникът на отдела по въпросите на Касис дойдоха в апартамента му и обявиха на Хамарник заповед за уволнението му от армията. Те нямаха време да стигнат до колата, когато чуха изстрел, Хамарник се застреля. На следващия ден правда съобщи за това и други вестници, бившият член на Централния комитет на Всесъюзната комунистическа партия на Бълшевиките ЕБ. Гамарник, объркан във връзките си с антисоветски елементи и, очевидно, страхувайки се от излагане, се самоуби на 31 май. Сталин откъсна последния лист хартия за май в календара си. Всичко свърши. Върхът на армията е победен останалото е въпрос на технология, Вишински и Урих ще се справят с това. Но военните лидери, същите маршали, командири и командири ще съдят Тухачевски с компанията. Хората трябва да видят, че не той съди военните, самите военни унищожават предателите и предателите сред тях. Сталин се обади на Ворошилов утре, 1 юни, да свика разширен военен съвет при Народния комисар по отбраната с участието на членове на Политбюро, и да направи доклад за контрреволюционния заговор в работническата и селската червена армия. На военния съвет поканете всички ръководни служители на Народния комисариат на отбраната, всички командири на военни окрази и техните заместници, всички командири на клонове на въоръжените сили. Говорете с Ежов, добави Сталин. Нека ви донесе основните данни за доклада. Преди доклада Ежов ще запознае членовете на военния съвет с показанията на обвиняемите. Той остави телефона, облегна се на стола си. След 10 дни на юни всичко трябва да бъде завършено. Май беше успешен, програмата приключи, днес можете да се отпуснете. Вечерта на 31 май другарят Сталин, заедно с други членове на Политбюро, присъстваха в Булшой театър на откриването на десетилетието на узбекското изкуство в Москва. Той седеше в правителствената ложа, усмихваше си и без да гледа сцената, аплодираше. Дълго време другарите не бяха виждали лидера в такова прекрасно настроение. 23. На 1 юни в Кремъл на разширено заседание на Военния съвет, 20 членове, на който вече бяха арестувани, присъстваха 116 души от военните окрази и Централния апарат. Атмосферата беше потискаща. В началото на заседанието бяха обявени показанията на участниците във военно-фашистката конспирация. Четенето беше дълго, подробно, досадно, признанията. Невероятни, неправдоподобни. Участниците в заговора бяха добре познати на всички. Сътрудници в гражданската война, за мнозина близки приятели, високо уважавани, авторитетни, талантливи военни лидери. Всички обаче мълчаха. Една дума на съмнение е достатъчна, за да отиде от тази зала до Лубянка, и да сподели съдбата на тези, които вече са там. Докладът беше изнесен от Ворошилов, повтори обвиненията, вече известни на членовете на военния съвет, и каза «Фактът, че Тохачевски, Якир, Уборевич и редица други хора бяха близки помежду си, знаехме това, не беше тайна. Но от близостта, дори от такава групова близост до контрреволюцията е много далеч. Сталин седеше с затворени очи. Клим мрънка дъвче дъвка. Миналата година, продължи Ворошилов, през месец май в апартамента ми Тохачевски хвърли обвинение към мен и Бодьони в присъствието на другарите ми Сталин, Молотов и много други, че уж групирам около себе си малка шепа хора, водя с тях, насочвам цялата политика и така нататък. Той се отказа от обвиненията си нетърпеливо прекъсна Сталин. Умръзна ми да слушам бърборенето на Ворошилов, очевидно оплашен до смърт, сега иска да подчертае, че той и Тохачевски имат дългогодишни разногласия. Да, отказах, потвърди Ворошилов. Въпреки, че групата на Якир и Оборевич на срещата се държеше доста агресивно към мен, Сталин вдигна шумно стола, стана, обиколи стаята около дълга маса, на която седяха военачалници от най-висок ранг, а за останалите бяха поставени столове по стените. Сталин тръгна по този проход, Заобиколи масата и се върна на мястото си. Но въпреки този ясен знак на недоволство, Ворошилов огъна своето. Аз, като Народен комисар, откровено трябва да кажа, че не исках да вярвам, че тези хора са способни на такива чудовищни престъпления. Вината ми за това е огромна, но не мога да отбележа нито един случай на предупредителен сигнал от ваша страна, другари. Мнозина потънаха глави, спуснаха очи. Ворошилов повиши глас. Трябва да проверим, и изчистим армията буквално до най-новите пукнатини. Необходимо е най-безмилостното почистване. Въпреки че в количествено отношение ще понесем големи щети, той се замисли, погледна будиони. Той помръдна устни, но не каза нищо. И завърши речта си с обичайните думи за неразрушимата сила на непобедимата червена армия. Заседанието приключи късно и се възобнови на следващия ден, 2 юни. Първи излезе Сталин. По обичайния си начин, кратко-кратко направи първото основно заключение. В страната имаше военно-политически заговор срещу съветската власт, стимулиран и финансиран от германските фашисти. Това е безусловен факт, потвърден не само от показанията на самите обвиняеми, но и от автентичните документи, с които разполагаме, уличаващи ги в измяна и шпионаж документи, които поразбираеми за всички съображения от политически и разузнавателен характер няма да цитирам тук. Сталин издържа пауза, давайки възможност на присъстващите твърдо да разберат тази мисъл като първа и безспорна позиция. Продължа. Кои бяха лидерите на този заговор? По гражданска линия. Троцки, Риков, Бухарин, Рудзотак, Карахан, Енокидзе, Ягода, по военна линия. Тохачевски, Якир, Оборевич, Корк и Хамарник. Това е ядрото на военно-политическия заговор – ядрото, което е имало систематични отношения с германския Райхсвер и което е приспособило цялата си работа към вкусовете и поръчките на германските фашисти. Както и миналия път, Сталин обикаляше масата по тесния проход между масата и стената, надничайки в лицата на онези, които седяха до стената. Той видя лицата на седящите на същата маса с него и ще види отново, когато се върне на мястото си. Той се върна на мястото си. Доказателствата за шпионаж са неопровержими същият Тухачевски. Той е нашият оперативен план, оперативният план, нашата светая светих, предаден на германския Райхсвер. Имал среща с представители на германския Райхсвер. Шпионин, той обиколи всички с тежкия си поглед. Шпионин, Якир систематично информира германския штаб. Уборевич, не само с приятели, с другари, но той лично информира отделно, караха на немски шпионин, Айдеман е немски шпионин. Корк информира германския щаб от времето, когато са го имали като военен аташе в Германия. И колко ефтино се продават тези негодници. Кой вербува Зотак, Карахан и Енокидзе? Жозефин Йенсен е датска германска разузнавачка в служба на германския Райхсвер. Тя също помогна да вербува Тохачевски. Това е което води до политическа и морална нечистота. Той отново обиколи всички с тежкия си поглед. Самодоволните военни бюрократи, каста, сега треперят от страх. Всеки има стигма в урадието. Няма нужда да мислите, че в заговора са участвали само у нези две дозини души, които са били посочени тук. Голяма грешка е да се мисли така. Заговорът пусна големи корени в армията, ние го пропуснахме. По военна линия вече са арестувани 400 души. Той направи кратка пауза. Мисля, че това е само началото. Това е военно-политически заговор от широк мащаб. Това е ръкописната композиция на германския Райхсвер. Тези хора са марионетки в ръцете на Райхсвера. Райхсверът иска да имаме заговор и тези господа се заеха с заговора. Словото на Господ той произнесе презрително, с грузински акцент. ГАСПАДА Райхсверът иска тези господа систематично да им доставят военни тайни и тези господа да им съобщават военни тайни. Райхсферът иска съществуващото правителство да бъде свалено, прекъснато и те се заеха с каузата, но не успяха. Райхсверат искаше в случай на война всичко да е готово, армията да премине към саботаж, така че армията да не е готова за отбрана. Райхсферат искаше това и те подготвяха този бизнес. Той отново дръпна стола, напусна масата и отново започна да ходи малко по-бързо от обикновено, стигна до края на масата. Рязко се обърна назад и продължи да говори с силен грузински акцент. Тази агентура е ръководното ядро на военно-политическия заговор в СССР, състоящо се от 10 патентовани шпика и 3 патентовани подстрекатели на шпиони. Това е агентурата на германския Райхсфер. Ето основното. Следователно, този заговор има не толкова вътрешна почва, колкото външни условия, не толкова политика по вътрешна линия у нас, колкото политиката на германския Райхсфер те искаха да направят втора Испания от СССР. Той седна, удари умрук по масата. Изпуснахме малко хора, сами отворихме от военните. Нашето разузнаване по военна линия е лошо, слабо. Запушено е с шпионаж. Дори вътре в чекисткото разузнаване намерихме цяла група, работеща за Германия, Япония, Полша. Защо няма сигнали от полето? Присвивайки очи, той погледна Ворошилов, Будиони. Питам, защо никой не е сигнализирал, никой не е бил бдителен. Ако сигналът съдържа поне 5% истина, тогава това е хляб. Военният съвет продължи на 3 и 4 юни. 42 мадуши излязоха. Всички гневно осъдиха заговорниците, покаяха се при липса на бдителност, в срамно самодоволство. Сталин слушаше внимателно, преценявайки кой от ораторите да включи в специалния военен съд. Пред него лежеше голям лист хартия на който той записваше имената на маршалите и командирите, които се представиха най-остро. Записваше, зачеркваше, записваше отново. В крайна сметка, той състави списък на военния съд. Маршали, Будьони, Блюхер, Шапошников, командири, Алкснис, Белов, Дибенко, Каширин, военният съвет умори Сталин. Той замина за близката дача, като на следващия ден – Повика Михаил Иванович Калинин за закуска. Михаил Иванович пристигна, уютен старец, кротко понесе подигравките на Сталин. Сталин обаче се пошегува с него добродушно, защо да го обижда. Сталин особено оцени в него факта, че Калинин не играе добре на билярд, но обичаше да играе и Сталин обикновено печелеше от него. Той печелеше и от други, но забелязваше. Заместват се, целят се и се размазват, нарочно се размазват. Страхуват се да спечелят от него. И Калинин играе честно, опитва се, разклаща брадата си и минало. Те изиграха три мача, Сталин спечели всичко, беше доволен. Топките паднаха добре в джоба, потупа Михаил Иванович по рамото. Не се разстройвай, Калинич, билярдът е такова нещо. Днес спечелих, утре ще спечелите, въпреки че отлично знаех, че Калинин никога няма да спечели. Мазила! След това Сталин заминава за Кремъл, където го чакат Молотов, Каганович и Ежов. Разгледахме списъците на арестуваните, избрахме 8, които да бъдат съдени. Тохачевски, Якир, Уборевич, Корг, Айдеман, Примаков, Путна, Фелдман. Техните индивидуални дела бяха обединени в едно групово дело. На 7 юни Сталин, Молотов, Каганович и Ворошилов приеха Ежов и Вишински, и одобриха окончателния текст на обвинителния акт предателство към родината, шпионаж, терор. На 8 юни той беше обвинен от всички обвиняеми. На 9 юни Вишински и помощникът на главния военен прокурор Суботски проведоха кратки разпити на арестуваните и утвърдиха с подписите си достоверността на техните показания. Присъстваха следователи от НКВД, които провеждаха разпити. В същия ден Сталин приема Вишински два пъти, Втори път в 22 часа и 45 минути, след което Вишински подписва обвинителния акт. След Вишински в 23 часа и 30 минути Сталин, Молотов и Ежов приеха главния редактор Правда Мехлис. На 10 юни извънреден пленум по доклада на Вишински одобри състава на Специалния съд, предвиден от Сталин под председателството на Урих. На 11 юни Сталин приема Урих, Молотов, Каганович и Ежов присъстваха. На 11 юни, Вестник, Правда публикува съобщение за предстоящия процес. В същия ден, Сталин изпраща указания до републиките, краищата и регионите, във връзка с процеса срещу шпиони и вредители Тухачевски, Якир, Уборевич и други, Централният комитет ви предлага да организирате митинги на работници, а където е възможно и селени, както и митинги на частите на Червената армия, и да направите резолюция относно необходимостта от прилагане на най-високата мярка за репресия. Процесът трябва да приключи тази вечер. Съобщението за присъдата ще бъде публикувано утре, т.е. 12 юни 11.6.37 година. Секретар на ЦК Сталин Военните бяха разстреляни призори, когато Сталин все още спеше в кабинета си в близката дача. Събуди се в 10 часа, стана от дивана, пъхна крака в човяки, отиде до верандата, дръпна завесите погледна термометъра, окачен от външната страна на вратата, който показваше 20 градуса топлина. Сталин все пак хвърли туниката си, отвори вратата на верандата, слезе долу, тръгна малко по асфалтовата пътека, облицована с храсти от люлек и жасмин, спря и скашля се. Както всеки пушач, той кашля сутрин, кашля храчки. Или може би кашлицата се влуши от тополовия пух, който се извиваше във въздуха. Тогава Сталин отиде до банята, обръсна се. Когато се върна, леглото вече беше премахнато от дивана, на масата лежаха свежи вестници. Валечка донесе закуска на поднос, усмихна се. Как спахте, Йосиф Висарионович? Благодарение. Спя. Добре. Я ще за здраве. Валечка леко коригира завесата, така че слънцето да не притеснява Йосиф Висарионович и каза, че днес няма да вали. Защо знаеш, че няма? и падна гъста руса. Току-що избягах да отрежа цветята, намокрих краката си до глезена. Тя избяга преди малко, виждате ли, отпивайки чай на малки глътки. Сталин разглеждаше вестниците. Съобщение за екзекуцията на Тухачевски и останалите негодници и незабавно одобрение на екзекуцията от работници, колективни фермери, трудови колективи, военни части, учени, писатели, актьори, художници цялата страна яростно и гневно осъди предателите и предателите. Вестниците бяха пълни със същите съобщения в деня след убийството на Киров и по време на първия процес Зиновиев, Каменев и по време на втория, и по време на процеса Пятаков, Радек и още по. Рано по време на процесите на промпартията и меншевиките, хората винаги му оказваха своята подкрепа. Но този път подкрепата е специална. Тогава имаше открити съдилища, показанията на подсъдимите бяха публикувани в вестници, подсъдимите бяха показани в кинохроники. Тогава всички прочетоха признанията на обвиняемите бивши меншевики, троцкисти, зиновиевци, буржуазни специалисти. Сега те съдиха прославени командири, герои от гражданската война, хора, които не се опетниха с нищо съдиха затворени народът не чу нито дума за признание, съдиха цвета на армията, която народът обичаше, с която се гордееше, за която съставяше песни, в която почти всеки млад човек в страната служи и където чу и пропити с уважение към тези имена. И все пак хората повярваха на него, а не на тях, не тръгнаха след тях. А след него, без никакво съмнение и колебание, помогнаха да отрежат главата на най-важния и опитен враг, военната каста. Последният потенциален, последен възможен противник вътре в страната е смазан. Унищожена е и най-малката заплаха за неговата неограничена и еднолична власт в тази страна. Сега започва борбата за Европа. Започва борбата за световно господство. Първият вариант. Франция и Англия изправят Германия срещу СССР. Изключено. Хитлер никога няма да атакува СССР. Като Франция и Англия са въоръжени до забивтила. Вторият вариант войната между Германия, Италия и Япония от една страна и Франция, Англия, а вероятно и САЩ от друга. И двете страни ще потърсят помощта му. Въпросът е в условията. Какво могат да му предложат Франция и Англия? Нищо. А Хитлер, оставяйки Западна Европа за себе си, може да му даде славянските страни и Балканите. В Азия СССР получава Китай и Индия, Япония и Югоизточна Азия, където ще затъне в борбата срещу Америка. Така той си представя разделението на света за следващите години. И там ще се види. Най-добрият вариант е неутралността. Нека се изтощават взаимно в многогодишна война. През това време той ще натрупа сили, ще възстанови бойната мощ на армията, ще укрепи силата на СССР. И ще диктува условията си на изтощена Европа. Тогава той ще стане господар в Европа. Тогава той ще създаде Съединените щати на социалистическа Европа, противопоставяйки се на Съединените щати на капиталистическа Америка. Разбира се, истинската история, реалният ход на събитията, изменят всякакви планове и прогнози. Но световната революция е мит. Капитализмът е силен и организиран. Буржуазията успя да създаде консолидирани държави. Радикалната промяна в политическия ред може да бъде резултат само от война. Победата на СССР в нова война ще промени държавното устройство на света според социалистическия модел, т.е. според модела, създаден от него в СССР. Създадената от него идея за държавност ще бъде най-силната и вечна в историята на човечеството. Религиозните идеи съществуват от хилядолетия, но те не са нищо повече от средство за публична политика на вратата се почука. По почукване Сталин разпозна Власик. Влез, извика раздразнено Сталин. Власик влезе, спря на вратата. Какво искаш, другарю Сталин, искам да ви напомня за лекарството. Поръчахте в 12. Знам. Върви. Власик се оттегли. Сталин отиде до бюфета, извади флакона, капна 20 капки в чаша вода и спи го, направи гримаса. Гадно лекарство – и няма да помогнете с никакви лекарства, както казват хората. Лекувайте се, боледувайте седем дни, не се лекувайте седмица. И така какво си мислеше за религиозните идеи? Държавата е по-силна не само от религията, но и от нацията. На територията на СССР живеят 100 нации, но техните национални интереси са само част от националните интереси. Идеята за държавността не е нова, той не я е измислил, но държавата като абсолют е неговата идея. Световната държава. Това ще бъде неговото творение. Сега той е на 58 години. Все още има много време пред него. Той не си представя смъртта, не мисли за нея, не иска да мисли, не обича подобни разговори. Историята спря върху него, за да не го остави да умре по-късно като просто смъртен. Мисията му едва сега започва. Само този, който разпространява своята мисия, идеите си по целия свят, става наистина велик. Имало ли е световни империи в историята? Съм. Разбити? Разбия. Но тези империи бяха конгломерат от различни економически, социални и политически структури, съществували във враждебна среда. Поради тези причини, те се разпаднаха. Хитлер също иска да създаде световна империя. Но Германската империя, където германците ще бъдат господари, а останалите ще бъдат роби. Такава империя е краткотрайна, тя ще бъде взривена от неравенството, заложено в нея. Световната империя, която той ще създаде, ще бъде обединена от единна държавна идея, единен социалистически ред, еднообразие на управлението, твърда централизация, абсолютно единомислие. Където има единомислие, има смирение. Това са задачите, пред които е изправен. Още година, две и пълната консолидация в страната ще приключи сега всичко ще върви по-лесно. Армията е изключена от политическата игра за винаги. Нека веде е в неговите ръце, с негова помощ той ще доведе до края на кадровата революция в партията и държавата. Това са първите резултати от ликвидирането на военните заговорници. Те откриват нов етап от живота му и съдбата му. Девет дни след екзекуцията на Тохачевски 980 висши и висши командири бяха арестувани като участници в военен заговор по отношение на арестуваните Сталин нареди широко прилагане на физически мерки за влияние и постигане на нови имена. Изпълнявайки заповедта на другаря Сталин, в Кремъл всяка вечер донасели дълги списъци на новоуправените военни, на които той налагал резолюция с син Молив за разстрел. И, се те, само веднъж той замени стрелбата с лагер. Когато другарят Сталин беше заед, списъците бяха връчени на един от неговите сътрудници. Молотов, Каганович, Ворошилов, Штаденко или Мехлис. Те, подобно на Другаря Сталин, наложиха резолюция в списъците за екзекуция. Но за разлика от Другаря Сталин, никой не замени стрелбата с лагер. Страхувам. От седемте командири, които съдиха Тухачевски, петима скоро бяха разстреляни. Блюхер, Белов, Дибенко, Каширин и Елкснис. Оцелели са само Шапошников и Будьони от 108 членове на военния съвет, само 10 са оцелели. Сред тях са Ворошилов, Шапошников и Будиони. От 42-ма, които говориха на военния съвет, 34 бяха разстреляни, 8 оцеляха, сред тях Ворошилов, Шапошников и Будиони. Година и половина по-късно, на 29 ноември 1938 година, народният комисар по отбраната другарят Ворошилов гордо ще обяви през 1937 и 1938 година, трябваше безмилостно да чистим редиците си, прочистването беше извършено радикално и всестранно от самите върхове и завършващо с дъното, почистихме повече от 4 десетки хиляди души. Тези 40 и повече хиляди души, най-образованите, опитни и талантливи, съставляваха повече от половината от висшия и старши команден състав на Червената армия. Така другарят Сталин подготви Съветския съюз за бъдеща война. 24. Сега Вадим се досети за какви военни го попита Аутман след срещата с Сергей Алексеевич. Близо до Арбат, в Болшойржевски лейн, живееха висши военни водачи Хамарник, Оборевич, Муклевич и някой друг. Муклевич Ромуал Тадамович, командир на военноморските сили на страната, Вади ме виждал няколко пъти. Той вървеше по алеята пеша, не по тротуара, а по тротуара, красив адмирал в шапка и тъмна морска униформа с корт. Защо ходеше пеша? Защо по средата на тротуара не беше ясно, поклони се с насрещните, усмихна се на децата. Веднъж в разговор се оказа, че Муклевич е познат на Сергей Алексеевич веднъж месечно или веднъж на две седмици Сергей Алексеевич се появяваше в тази къща в Болшой Ржевски, подстригвайки клиентите си. Той говори много уважително за Муклевич. Висок шеф. Това означава, че заради този висок началник Сергей Алексеевич беше измъчван. В противен случай, Алтман нямаше да пита за военните. След показанията на Вадим, те започнаха да следят фризьора, поставиха топтуните близо до къщата му и близо до фризьора, за да знаят кой отива при него, при кого отива и отидоха при Муклевич. Късмет. Те не се нуждаеха от самия Сергей Алексеевич, но Муклевич се нуждаеше и може би се нуждаеше от някой друг от големите военни лидери, обслужвани от Сергей Алексеевич. Затова Сергей Алексеевич не призна нищо, разбра, че всяка негова дума, дори и най-безобидната, би означавала смъртта на невинни хора. И те поискаха от него небезобидни думи, той очевидно трябваше да покаже, че Муклевич се изказва срещу Сталин, че се подиграва на опитите да припише всичко на Троцки. Без Лев Давидович не беше, че той одобрително се засмя на анекдота за Радек и добави към него нещо друго неприятно за Сталин. И зъбите му, може би, бяха избити, когато той не се съгласи да потвърди версията, че военните се събират в къщата на Муклевич, осъждат Сталин и всякакви други глупости от същия вид. Те бяха бити в кръвта, а Сергей Алексеевич, горкият човек, вероятно повтаряше същото като на пълен работен ден. Отричам, отричам, без да разбирам основното. Постоянството му няма да промени нищо. Той даде измислени показания или не даде. Муклевич все още ще бъде застрелян. А самият Сергей Алексеевич ще бъде ударен просто така за упоритост. И каквото и да кажете, колкото и да се оправдавате, фактът, че именно той. Вадим, избута Сергей Алексеевич в тази яма, изхвърли добър човек, спасявайки кожата си. Преди се надяваше, псевдонимът му никога няма да бъде дешифриран, сега е ясно, че не може да се вярва на нито една дума на Алтман. Днес Алтман го постави като свидетел на пълен работен ден, а утре може да го изведе на съд като свидетел. Защо поиска от него официален преглед на далечния Афиногенов и защо той, три пъти глупак, се съгласи да я пренапише под фамилията си. Те ще организират демонстративен процес на Тафиногенов, ще представят този документ, подписан от Вадим, и неговата роля ще стане известна на всички. С Богом тогава всички планове и мечти. Той няма да напише нищо полезно, покровителите веднага ще се отвърнат. Кой иска да подкрепи таен служител Карамора? Карамора. Беше необходимо, че в деня на срещата с Сергей Алексеевич той си спомни тази история на горки за доносника, агент на царската охрана. Видях едномесечен вестник в туалетната с портрет на горки. Те отпразнуваха първата годишнина от смъртта му. И веднага проблясна в мозъка Карамора. Е, самият горчив, той беше трогнат от изграждането на Беломорканала, възхваляваше чекистите, славословеше Сталин, даде му ужасен лозунг. Ако врагът не се предаде, те го унищожават за него беше лесно да напише Карамора, лесно беше от висотата на специалното му положение да заклейми онези, които попаднаха в такива обстоятелства, които нямаха смелостта да сгънат главата си за нищо, просто така. На 26 години. Да загубят живота си заради някакъв глупав анекдот, който провокаторът Елсбейн разказа пред него и го предаде на първия. Вадим Андреевич, Вадим Андреевич. Тези думи не бяха забравени, Лицето на измъчения, измъчван, бит Сергей Алексеевич стоеше пред очите му. Е, защо Сергей Алексеевич не призна? Защото вероятно не беше арестуван веднага, в началото вероятно беше извикан да говори, както казват. Не призна, не издаде никого. Или старите хора не се страхуват да умрат? Дори и така в затвора, измъчван и измъчван. Освен това, Сергей Алексеевич вероятно беше вярващ човек, и не можеше да прекрачи заповедта. Не лъже свидетелствай. Но ако той потвърди, че е чул шега от Вадим, той би казал истината. При първите разпити трябваше да се досети, че именно Вадим го е съсипал. Ужасно! Кога стана такъв лайна? В крайна сметка той искрено вярваше във всичко това. И той се присъедини искрено към Консумола. Тогава някой каза за него, че го прави в името на кариерата си, за да е по-лесно да влезе в университета. Не е вярно. Той видя. Нови хора изграждат нов свят. Той беше привлечен от тях. Силен, решителен, уверен, че е прав, искаше да бъде близо, заедно. И между другото, не само той вярваше в техните идеи. Същите приятели на бащата, най-светлите умове, най-ярките таланти, не бяха ли увлечени от обхвата на строителството през 30-те години, не твърдяха ли, че Русия няма друг начин, О Господи, защо пра дядо му се премести от Полша в Русия? Осъкътява живота на своите потомци. Ако Вадим се беше родил във Варшава, ако беше завършил Оксфорд или Сорбоната, с писалката си, работоспособността си, спаметта си, отдавна щеше да е придобил име, а не да пише мръсни статии. Добре, трябва да си изкъпем. Близо до банята, той спря и слуша. Някой излезе от Асансьора на техния етаж. И веднага звънна звънецът на вратата. Вадим трепна, втурна се към Сешуара. Погащи съм, отвори вратата сама. Оказа се, Ершилов, лесен за спомен. Къде е младият господар? Сто пъти му казах. Обади се преди да дойдеш. И сто пъти ме помоли да не го наричам млад господар. Тук съм, каза Вадим. Влез. Ершилов се появи в кръстоса на риза, похвали се, че е купил в Мосторг. Още ли не си облечен? в шест колата ще чака при Съюза на писателите. И той напълно забрави, че за днес е насрочена среща с студенти от Военната академия на Жуковски. Веднага, събра Вадим, седни, Ершилов, фенящете почерпи с горски плодове, събрани в страната през уикенда. Добре е, че Ершилов дойде, настроението веднага се повиши. Вадим никога не отказваше срещи с читатели. В Русия не хранете хората с хляб, но нека видят живи писатели и актьори, нека ги погледнат по-близо, да се запознаят. Млад си неок пилот, който се нарече Хохлов, се залепи за Вадим в лаето и искаше да говори за литература. Той каза, че обича Алексей Толстой и Леонов. А когато искате да се смеете, той чете Зощенко. За какво пишете? Попита Хохлов. За различни неща отговори Вадим и се обърна. Отиваш на вечерта, питай тези, които са обявени на плаката. Все още в колата се съгласихме. Ершилов ще бъде първият последван от Анна Караваева. Третият Семен Кирсанов. Чете стихове за любовта, за лека закуска. Вадим каза, че няма да претоварва програмата, ще се радва да слуша колегите си. Седейки в президиума и пропускайки откровенията на Ершилов за връзката на интелигенцията с хората, Вадим огледа залата, много хора се напълниха. Синаокият Хохлов кацна на страничен стол на третия ред намерих си идоли. Толстой, Леонов и поискаха екзекуцията на Тохачевски. Към тях трябва да се добави и Пащърнак, да, и Пащърнак не устоя. Вадим трепереше от радост, когато видя името му сред другите във вестника. Какво скъпи, имаме хилядолетие в двора, ето какво хилядолетие. Всички подписаха. И Всеволод Вишневски, и Василий Гросман, и Тинянов, и Паустовски, и Константин Симонов, Антоколски, Федин, Шолухов, Фадеев, Тихонов, всичко, всичко. Това се счита за ред на нещата, тогава и той няма за какво да се опреква. Разбира се, това, което се случи с Сергей Алексеевич е ужасно, но това никога повече няма да се повтори. Само поради неопитност Вадим можеше да отиде при Алтман. А иначе, това, което прави, не е ли по-хуманно? Той не изпраща никого в затвора, не изисква екзекуции на никого, просто излага своята гледна точка за определено литературно произведение. Нещо повече. Написаното от него има значение само за Аутман, но думите, изречени публично от Алексей Толстой или Леонов за десетки милиони хора, оправдават арести, процеси, екзекуции. Те унищожават душите на такива млади Хохлови. Разбира се, скъпите му колеги се успокояват с факта, че са на купчина, в стадо десетки подписи, стоят един до друг. Като това ги оправдава. Не, не го прави. Просто всеки се спасява. Той се противопоставя смърт, отказваш да гласуваш смърт, не искаш да се подписваш под общо писмо смърт. Но тогава не хвърляйте камък по него. Аутман му каза ясно. Ако не се скриете, Вадим Андреевич, зад широкия ни гръб, отдавна бихте гръмнали. А затворът и смъртта, в крайна сметка, са синоними така че нека не фарисираме, признаваме очевидното. Всички са мръсни и теми да няма такива везни, които да определят кое е по-добро и кое е по-лошо. И все пак те ще се опитат по някакъв начин да се избелят пред децата и внуците си, ще кажат. Такива са били времената, ще кажат. Заблуждавали са се, свято са вярвали във всичко и, може би, ще ги разберат и простят. Но стигмата на сексота, Никога няма да се отмие. Ершилов завърши изпълнението, потупаха го заедно, поклони се, седна отново до Вадим. Как е? Браво, добре. И аз гледам, лицето ти е някак обидено, може би мисля, че не ми харесва, че съм говорил там. Да, струваше ти се, казвам, браво. Кучко Ершилов, никога няма да скриеш нищо от него. Забелязах, че Вадим е разстроен, сега ще досажда с въпроси. Лек шум мина през залата общественик с букет, червени рози и стича до Караваева, която вече стоеше на подиума. Благодаря Сталински Соколи. Залата отговори с аплодисменти. Възползвайки се от паузата, Вадим се премести при Аршилов. Нещо ме боли главата. Аз се търкалям, а ти ме покриваш. Кажете, отидох до гарата, за да се срещна с Леля. Вадим се върна от дома около 10 вечерта, в стаята на баща му светна светлина, и фени, имаше светлина, но никой не излезе, не го срещна. Не апартамент, а семейна крипта. Влезе в кухнята, извади компот от малини от хладилника, наля голяма халба. Какво да правя, къде да отида? Няма къде да отида. Единственият изход е твърдо да се придържате към избраната линия, той е литературен референт, нищо повече. Ще продължи да пише рецензии, точно същите, както би писал завестник, списание, издателство. И с Сергей Алексеевич, да, тъжно, трудно, отвратително, но нищо не може да се направи и вече няма да помогнете и няма да поправите нищо. Но на пълен работен ден той се държеше честно и смело, пое всичко върху себе си, не измисли нито дума, не клевети никого, не клевети. Той е готов да представи протокола за очна ставка на всеки и никой няма да го осъди. Сергей Алексеевич отрече всичко, но отрече не защото не беше, а заради някакъв свой принцип. И си плати за това. 25. Саша не отиде на уроците на Семьон Григориевич. Защо да губите време? По-добре е да седнете в читалнята или да отидете на кино, той пропусна много филми през тези три години. А Семьон Григориевич водеше занятията си някъде по дяволите на великденски торти, в някои фабрични и фабрични клубове, дори в институции веднага след работа. Преместиха масите в страни и танцуваха под акордеона на Глебов. Като цяло хак, Семьон Григориевич, въпреки че се нарича хореограф и дори хореограф, е просто бък, но Саша не се интересува. Всичко е безинтересно. Няма какво да живееш, няма какво да дишаш. Примката около него се затяга все по-плътно, той го усети с кожата си. Всичко изглежда наред, Дойде сутринта до автобазата, написа билет, отиде до линията, взе тухла за строителство, върна се, преизпълни плана, но нито веднъж фамилията му не се появи на дъската на честа. Той дълбоко не се интересува от тази дъска на честа, но показателите му не са по-низки от тези, които са били включени в барабанистите. Страхувам. Ако го вземат отново, тогава тези, които окачат снимката му на дъската на честа, ще бъдат ударени здраво. Ще гръмне и директорът, и партията, и председателят на профсъюзния комитет, целият триъгълник. И във вестника ще пишат. Врагове и техните покровители. Всички ще бъдат трансплантирани. Саша не бързаше във военната регистрация, но беше призован там с призовка. Военният чиновник, с чин капитан, прелисти паспорта на Саша, попита: Криминално досие. А. Статия 58.10. Кога беше арестуван? През януари 1934 година. На военна служба? Не. Защо? През 34 година бяхте на 23 години. Учих в транспортния институт. Имахме висше невоенно обучение. Саша подаде на капитана кредит, показа на графа военното дело с марка Добре. Получихте ли титлата? Не, не защитих дипломата си, арестуваха ме. Седна. Капитанът взе паспорта. И книгата на Саша отиде в съседната стая, върна се, написа фамилията и инициалите на Саша на формуляра. Отидете в клиниката, адресът е посочен, преминете медицински преглед, докладвайте тук на комисията в петък. Ето ви призовка, покажете я на работа. Саша премина медицински преглед, отиде в клиниката от кабинет в кабинет, провери сърцето, белите дробове, налягането, зрението, слуха, измери растежа. До края на деня картата беше попълнена, не бяха открити заболявания или дефекти, здрав и в петък той се яви пред комисията. Същият капитан взе документите на Саша, отиде в съседната стая, след което се обади на Саша. Трима военни седяха на масата, косата им беше сресана еднакво назад, лицата им бяха сериозни, очите им бяха строги. Председателят даде на всички да подпишат доклад. Прикрепен към медицинско становище, безразлично обяви. Подходящ за нестроева служба във военно време. Саша получи такъв военен билет. Със здравето си, с най-високата си невоенна подготовка, той е подходящ за нестроева. В строителния батальон или в кухнята на врага на хората не може да се вярва на уражие. Няколко пъти на автобазата се появи висока, плоска глава на кадровия отдел от автомобилното управление Кирпичева стоях в контролната зала, държах злите очи на Саша, докато той издаваше билет. Лош знак. Нещо повече, но около се случваше нещо невъобразимо. Летяха секретари на областни комитети и районни комитети, председатели на областни изпълнителни комитети и районни изпълнителни комитети, народни комисари и техните заместници, дори ведешников и тези бяха засадени. Докато минаваше – Саша случайно чу Леонид да казва на учителя, че Бухарин и Риков са арестувани точно на пленума на Централния комитет на партията. Откъде Леонид е знаел това, не е известно, но е напълно възможно това да е било така. Двама шофьори, които отидоха до опочка, бяха отведени в автобаза, а останалите бяха влачени за разпит. Какво ги питаха там? Те не казаха, дадоха абонамент да мълчат. Шефът на автомобилното управление Табонщиков беше арестуван. Саша не го познаваше, никога не го виждаше, но преди ареста всички говореха добре за него. Съвсем наскоро на Полит Час Чекин, секретар на партийната организация, прочете за кацането на Северния полюс на полярната експедиция на Папанин, Федоров, Ширшов и Кренкел първото кацане на Северния полюс в историята на човечеството. И тогава електротехникът Володка Артемкин се качи и каза, първият, който достигна Северния полюс, беше американецът Пири, още през 1909 година, с кучешки шейни, каза и седна. Чекин издуха очи към Артемкин. Как може някой американец да изпревари славните синове на съветския народ? Артемкин щеше да мълчи, но той отново стана и предложи да донесе книга за Пири в автобазата. Чекин извика, че не иска да чете никакви буржуазни приказки, а Артемкин иска да омаловажи постиженията на нашите съветски полярни изследователи и няма какво да прави тук, на работна среща, да води вредна агитация. Саша беше на този полит час. Всички бяха длъжни да присъстват, няма да се отвърнете. Знаеше, че Артемкин е прав, но мълчеше. Така той винаги се държеше в колата, мълчеше, мълчеше този път на следващия ден Володка Артемкин не отиде на работа, оказва се, че същата нощ го арестуваха, претърсиха стаята на Володкин, обърнаха всичко, взеха някои книги Артемкин, книжниците ги имаха прилично. И Володя Артемкин изчезна. На този ден Саша се скара с бригадира на строителната площадка. Майко измиите, колко можете да стоите под разтоварването. Трябва да се движите, а не да спите в движение. Искрещя, не можа да спре. Поне на някого исках да излея досада, объркване, недоволство от себе си. Правилно ли е мълчал или неправилно? Кой е по-честен той или Артемкин? Володя Артемкин постъпи по-чесно, Саша постъпи по-умно. Щеше ли да помогне на Артемкин, ако беше потвърдил, че този проклет пири наистина е стигнал първо до полюса? Същата нощ те щяха да го вземат заедно с володка и дори щяха да им приписват създаването на контрреволюционна организация в автобаза. И двамата щяха да ударят 10. И все пак душата му беше гадна. Той, който лежеше в затвора, разбираше и си представяше какво ще бъде полуслепият Артемкин там. Но какво да правя, какво да правя? Лъжата се превърна в морал на обществото. Те лъжат на всяка дума. И никой не се бунтува. Всички са измамени, очукани, във всички е забит страх. И в него е вкаран страх, и той вече е започнал да се забива в това блато. Господи, дай ми сили да устоя, не ми е писнало да изпадам в калта. На следващата сутрин Саша напусна автобазата, както винаги, на съветска улица спря камиона си за минута на тротуара, пресече пътя към будката за вестници, там обикновено купуваше вестници. Той разкри истината и яхна, след като прочете съобщението на прокуратурата на СССР за ареста и предаването на съда на Тохачевски и други висши военни лидери, обвинени в държавна измяна, шпионаж и саботаж. Днес ще се проведе и съдебният процес по реда, предвиден в закона от 1 декември. Саша бързо прегледа заглавията Авангард за металурзите статия, защитаваща книгата на академик Тарле Наполеон доклади за успехи на трудовия фронт, за пристигането на футболния отбор на баските. И до това това е за прославените командири. След това митинги с искане за разстрел. Саша се върна на павилиона. Моля, бъдете любезни, още новини и комсомолска истина. Днес ще се щупите, усмихна се продавачката. Тя предпочиташе Саша, както и всички редовни клиенти. Нищо. Ужас писатели, актьори, режисьори, академици, художници, работници, колективни фермери, изискват екзекуцията на Тухачевски и други военни лидери. Предишните съдилища бяха открити, присъстваха журналисти, дори чужденци, можеше да се оправдае, че подсъдимите признаха вината си. И тук съдът е затворен. Как тогава можете да поискате екзекуция? Нима някога в Русия одобряваха екзекуциите, смъртта, тъпчеха победените, Пускаха триумфални клики над труповете на разстреляните, подиграваха им се, оскърбяваха ги. Толстой пише. Не мога да мълча, протестирайки срещу екзекуциите. И Пушкин не се страхуваше да каже на Николай I, че на 14 ще бъде с бунтовниците на сенатския площад. Не се страхуваше да изпрати съобщение. В дълбините на Сибирските роди. Ако в страната има митинги, тогава днес те ще стигнат до калинин, а оттам и до автобазата им. Какво да прави? Гласувайте като всички останали. Всички изискват разстрел. Вярват ли? Защо той да не вярва? Страх? Защо не може да се страхува? Те запазват живота си. За какво трябва да даде своя? Не. И все пак той няма да протегне ръка. Ще се опита да избегне митинга. Да не ходиш на работа. Отсъжданията вече са съдени. Говори някак. Ще си тръгне по-рано. Ще се върне към 8 часа. Той дойде в колата час преди смяната. Портите все още не бяха отворени. Но те не бяха отворени, не бяха издадени ваучери. Цялата сутрешна смяна на шофьори, ремонтници и служители на офиса беше изгонена на митинг в двора. В задната част на камиона секретарят на партийната организация Чекин и ръководителят на персонала на автомобилното управление Кирпичева стояха, пробивайки тълпата с зли очи. Заеквайки и неправилно поставяйки стрес, Чекин прочете вчерашното съобщение и новото, днешното изречение Застреляйте всички. Тогава той започна да чете редакцията на истината. Съкрушителен удар по фашисткото разузнаване. Докато Чекин четеше, Саша с тревога и ужас смяташе, че наближава моментът, когато Чекин или Кирпичева, или някой, на когото това е поверено предварително, ще предложи резолюция изискваща разстрела на Тухачевски и други военни лидери. И ако вдигне ръка срещу него, веднага ще приемат втора резолюция. Да осъдят съучастника на враговете, Панкратов, и ще го отведат в НКВД, а утре ще го напишат във вестника и ще започнат да разбират как е стигнал до автобазата, ще стигнат до дъното на регионалния комитет, до Михайлов и неговия референт. Той ще издърпа много хора. Не, не може да се гласува против. Не може да се гласува и за. Ако дръпне ръката си, никога няма да си прости това. Как можеш да живееш след това? Саша извади пакет цигари от джоба на гърдите си, извади кибрит. Щом започнат да гласуват, той ще запали цигара, покривайки светлината с длани, а оттам и лицето си. Чекин завърши четенето и каза. Другарят Баришников има думата за предложението. Баришников, председател на профсъюзния комитет, Прочете кратка резолюция с искане за екзекуция. Ние, служителите на автобаза 2.1 1 и така нататък. Кой е за? попита Чекин. Всички вдигнаха ръце. Саша пъхна цигара в зъбите си, запали кибрит и, покривайки дланите си, започна да пуши. Леонид, който стоеше наблизо, изведнъж го блъсна отстрани. Е, какво правиш? Саша вдигна длани от лицето си огледа се. Всички стояха с вдигнати ръце. Погледът му спря на подиума. Чекин, Кирпичева и Баришников го гледаха от упор. Саша вдигна ръка. 26. Срещата свърши. Ремонтниците се разпръснаха по работните места, служителите отидоха в офиса, колите отидоха на линията. Саша получи билет, също тръгна. Днес той работеше в мебелна фабрика, изнасяше готови продукти до стоковата станция, маси и столове. В големи кутии между дъските. Стърчаха големи стърготини. Зареждаха ръчно, работеха, не бързаха. И Саша не го направи. Дори не излезе от кабината. Той седеше с главата надолу върху ръцете, сгънати на волана. Вчера той не подкрепи електротехника Володка Артемкин. Днес гласува за смъртта на хора, които уважаваше през целия си възрастен живот и които всъщност не бяха съдени. Утре, какво ще се случи утре? Очевидно същото като днес. Всеволод Сергеевич се оказа прав, Саша дръпна ръка нагоре. Няма да уличавате, каза Всеволод Сергеевич. Няма да изкачате и да мушкате някого с пръст, наричайки го враг, но ще трябва да сте в крак с всички, независимо дали искате или не. Така и стана. Той беше принуден да стъпи в общата формация, да запази равенството. Преди го правеше доброволно, вярваше свято. Този, който не е с нас, е срещу нас. Днес той вече не мисли така, но крачи, поддържа равенство, гласува от страх, от страх, от малодушие, не можете да провалите дупето си с шик. Това, което се случва сега, е неизбежна последица от случилото се тогава. Тогава самият той поиска други победни химни, сега те изискват същото от него. Той би бил в превозвачите, фериботите до някоя река, да живее без да слуша радио, без да чете вестници, да се обажда само на майка си, фериботниците вероятно не гласуват. И може би те са влачени да гласуват в речната администрация. Всички бяха вързани с едно въже, силни и слаби. Многомилионна страна, която пее, крещи, проклина измислени врагове и прославя палачите си. Стадото се състезава с бясна скорост и който забави бягането, ще бъде стъпкан, който спре, ще бъде смазан. Трябва да се втурнеш напред, и да ревеш с цялото си гърло, с цялата сила на дробовете си, защото наказващият бич ще падне върху тези, които мълчат, не можеш да изпъкнеш с нищо, трябва безмилостно да тъпчеш падналите, да се отклониш от онези, които са изпреварени от примката на уловителя. И крещи, крещи, за да заглуши страха в себе си. Победни маршове, бойни, весели песни са този вик. Сега мястото му е в това стадо, сега той е предопределен да се втурне напред, и да крещи с пълна сила на белите си дробове, да тъпче падналите, да се отклонява от онези, които са хванати, и да крещи, за да удави страха в себе си. Хамал се заби в кабината. Заспали. Натовариха те, навии се на стоката. Приемайки билета си вечер, диспетчерът поклати глава. Четири возила общо зареждаха бавно. Бих съставил акт. Ще подпишат ли акта? Глеб стоеше в двора на гаража, видя Саша, махна с ръка и когато Саша закара колата в автомивката, се приближи до него. Добре, скъпа. Здравей. Саша излезе от кабината, отвори крана, вдигна мъркуча, насочи струя вода към тялото. Какво ще правиш днес? Попита Глеб. Нищо. Да отидем къде? Уморен ще си лягам. Да пийнем по едно. Няма пари. Имам понякога Глеб плащаше за себе си, но за да плати за двама, това не се случи. Имаш ли лихва в банката? Точно така. Къде ще отидем? В Селигер, мисля. Саша погледна Глеб с изненада. Селигер е единственият истински ресторант в града, а ресторантът е скъп. Ще ме пуснат ли с ботуши? Ще ме пуснат с боси крака? За какво е тази чест? Има за какво. Днес той беше сериозен, не се усмихваше, каза само веднъж скъпа, но наистина искаше да пие. Можете да видите от очите му. Поръчахме бутилка водка. Може би ще ударим котлети, предложи Глеб. Разнообразяваме менюто, готвят добре котлети. Кажа, Глеб наистина знаеше тук. Работих тук, обясни той на Саша. В оркестъра като пианист, после ми омръзна, всички вечери са заети. Те пиха, хапнаха. Идваш ли при Людмила? Отдавна не съм го виждал. Защо? Саша свира мене. Какво означава защо? Така се получава. Ще отида в кафенето за вечеря. Ще видя «Не, не виждам». Тя е добро момиче, собствено в дъската и падна страхотно върху теб. Но глеб погледна Саша. Мъжки разговор. Естествено. Тя има човек, нали знаеш, в Москва. Голяма фигура. Той се раздели и съпругата си, Апартаментът се сменя, докато се разменят. Людка ще бъде отведена в Москва. Тя има перспектива, разбираш ли? Е, добре и искрено, каза Саша. Радвам се за нея. Той наистина беше щастлив за Люда. В Москва ще й бъде по-лесно да се изгуби. Между другото, тя сама можеше да му обясни всичко това. Не ме предава и предупреди глеб. Споразумея. Честно казано, искрено се радвам за нея. Но тя се отнася добре с теб изля Глеб на себе си и Саша, не просто като селянин, но се отнася сърдечно. Да потвърди Саша, отношенията ни са добри. Познаваш ли приятелката Елиза? Коя е Лиса? Изглежда, че работи в полицията. Нямам представа. Защо изведнъж започна да говори за Елизабет паспортист? Какво стои зад този въпрос? Случайно или не случайно попита? Глеб отклони очи, обърна се към страничната врата оттам излязоха трима музиканти в бели ризи, с черни пеперуди, тъмни панталони, черни лачени обувки. Виждайки Глеб, те приветливо му се покланяха. Бивши колеги, засмя се Глеб, Беня, Семьон и Андрей. Добри музиканти, но не и съдба. Посочи той към бутилката. Вие сами разбирате. Клиентите поръчват музика и това е пет или дори десет. Руснакът обича да пуши. Един валс ще поръча, друг камарински, трети лезгинка. Той ще танцува, тогава музикантите ще бъдат почерпени. Как ще откажете? Ти какво? Не ме ли уважаваш? Е, отиде и отиде. Не уважаваш и пълзиш от дома на карачи. Ето е нашата прима. От същата странична врата излезе голяма жена, боядисана блондинка в дълга рокля, усмихната се качи на сцената. Плеснаха я. Все още усмихната, тя се поклони и спрати въздушна целувка в залата. Някога имаше глас, имаше. Не се прилага към бутилката, а подушва. Докато се държи в ресторанта, скоро ще се премести в някой хор. Оркестърът ти свири песен от весели момчета. Лесно е в сърцето на забавна песен. Саша вече я познаваше, сега знаеше и други съвременни песни. Слушах по радиото. Песен от такъв и такъв филм от такъв и такъв и разгледа всички картини, които излязоха, докато той седеше в мозгове. Младостта на Максим, тримата другари, последният лагер, седемте смели, циркът, децата на капитан Грант, търсещите щастие и новите, зестрата и завръщането на Максим. И е необходимо това. Всички непознати за него песни бяха от филми. Сега това няма да се случи. Ресторантът беше шумен, хората танцуваха фокстрот и танго, танцуваха лошо, но оркестърът свиреше без прекъсвания. И ни донесете няколко осолени краставици, каза Глеб на сервитьора. Този го донесе. Е, хайде Глеб наля чаши, днес си някак мрачен. Аз, напротив, струва ми се, че сте загрижени за нещо, възрази Саша. Нещо обезпокоително му се стори, че проблясва в очите на Глеб и лекува не случайно. За първи път тази вечер Глеб най-накрая се засмя. Добре, Саша, нека не потъмняваме. Имам предложение за вас. Семён Григориевич, моят хореограф, тръгва на турне в пустоща, някъде в Азия, за да образова аборигените. Канят ме пианист и акордеонист. Имам нужда от друг асистент. Искаш ли? Чудя се, никога не съм мислил за това. Помисли. Но той се нуждае повече от асистент, отколкото от асистент. Имам асистент, «Ще отидем официално в командировка на концертното бюро, там той има приятел, всичко ще бъде както се очаква, всякакви удръжки, лихви. И в паспорта. Регистриран в концертно поп бюрото. Мислиш ли, скъпа? Саша се замисли. Мечтаях да отида някъде като ферибот, превозвач, а тук още по-свободно, още по-свободно. Но фериботът, превозвачът е работа, там той би спечелил хляба си» макар и с невидим, но честен труд, точно както го печели сега. А танците са хакерство, бъгове като семената на Григориевич, стрижат глупави овце, загребват монета. Разбира се, в автобазата той е под шапка, но дали те проверяват кадрите сред балерините, вероятно също ги карат на всякакви срещи и митинги. Разбира се, опасно е да останете на едно място в неговото положение. Но те не го докосват, и ако трябва да напуснете Калинин и да се установите в нов град, ще изглежда естествено. Работил е като шофьор и влиза като шофьор. И да се наемете за автобаза като бивш асистент-учител по западни танци. Смешно. От тази сутрин, вдигайки ръка на митинга, той се подчини на съдбата. Съпротивата е безполезна. Ще го оставят да работи. Добре. Ще го засадят отново. Ще седне и няма нужда да се примъквате като заек, те все пак ще наваксат и ще притиснат муцуната си към земята. И музиката свиреше, певицата след популярни песни от филми премина към репертуара на Шулженко и Едито Тесова. Публиката танцуваше на тази музика, на тези песни. Не, Глеб, каза Саша. Това не ми подхожда. Има професия, има работа, къде се втурвам, към кои аборигени. Харесва ли ти Калинин? Глеб беше осквернен харесва ми отколкото лошо. Хубав град. Стига Саша. Добър град. Москва е по-лоша. Саша го погледна от упор. Какво искаш да кажеш? Приятели ли сме или не? Имаш минус. Кой го каза? Какво значение има? Леонид каза. Саша бръкна с вилица в чиния, взе парче пържени картофи. Да кажем, и какво от това? Той веднага излезе от състояние на апатия. Ясно. Глеб му предлага да се измъкне заради минуса. Защо изведнъж? Изпълнява ли заповедта на Леонид? Ако Саша бъде засаден, те ще се привържат към Леонид, той уреди Саша на автобаза, настоя да го приеме, сега иска Саша да се измие, а крайщата във водата. Какво от това, че имам минус? Не само аз имам минус. В Калинин е пълно с такива. Скъпа усмихна се Глеб. Какво влизаш в бутилката? Имате минус. Днес Калинин не е режим град. Утре ще стане режим. И ти предлагам по-свободен живот. Как е твоята? Като. Не рисуваш, не свириш на пиано. Да, като моето, сега хората гребят на танци. Дай Боже, кога ще тръгвате? След три дни. Къде точно? Все още не сме решили, отговори стабилно глеб. Никъде няма да ходя. Хайде да го довършим. Довършиха бутилката поискаха сметка. Саша плати половината от сумата. Глеб нямаше нищо против. 27. Глеб е говорещ трепач, но все пак трябва да проверим какво точно му е казал Леонид. Има причина. На дъската на честа беше публикуван списък на барабанистите за май-юни. Саша отново не намери фамилията си, попита Леонид. Защо не съм тук? Не разбираш ли? Виж, Ления може би трябва да се махна от тук, той погледна любознателно в лицето на Леонид. Намръщено, намръщено, но все пак нещо може да се прочете на него. Да си тръгна, Леонид повдигна вежди. За какво? Той кимна към дъската на честа. Искаш ли го? Дискриминация, разбираш ли? Държат се върху тухла, не дават добра работа. Леонид свира мене. Е, тук сами помислете с кого трябва да преговаряте. Дискриминация, той се засмя. Стига. Ще се оправи. А да си тръгна? Мислиш ли, че ще е по-добре на ново място? Същото. Говореше искрено. Значи Глеб не е давал никакви нареждания. Глеб започна разговора по собствена инициатива, искаше да го примами към Семён Григориевич. Пръс е все пак. Може просто да предложи, а не да спекулира с минуса. Приятел се нарича. Или може би сте научили нещо от други източници? Попитах за хората, за паспортистката Елизабет. Но ако нещо заплашва Саша, Луда ще бъде първата, която ще го предупреди. Инициативата на Глеб. Събрахме се с Семьон Григориевич за хак. Имаме нужда от друг човек, асистент, както го наричат, Глеб, и се зае да убеди Саша. Саша отново работеше върху тухла. Те не изпратиха до мебелното помещение. Не донесоха план от там. Нека прах върху тухлата диспетчерът преброи полетите, подписа билет, подаде на Саша син лист. Ти. Оказа се призовка с заповед да се яви утре до 9 сутринта в полицейското управление да има паспорт със себе си. Няма пътно-транспортно происшествие, няма нарушение. За нарушения са извикани в кат. Какво е това? Защо? И откъде знам отговори диспетчерът? Дойдоха от полицията, казаха да подпишат в книгата. Ще закъснея за полета. Какво ще направиш? Може би каква мобилизация? Каква е тя? Сейдбата премина. Почистването не дойде. Вкъщи Саша намери същата призовка. Старата жена каза: Районният полицай дойде, остави призовка, нареди да подпише книгата. Питам. Какво направи смирен човек? Не пие. И той. Всички вие сте не ние ви познаваме. Утре точно в 9, за да се появи с паспорт. Да си събера багажа, за всеки случай. И какъв е случаят? Ако искат да ме арестуват, ще дойдат тук. Разбрахте, че паспортът за запознанства е изписан. Започнахте дело срещу Елизабет. Едва ли луда би знаела. Да си тръгна днес веднага, но на ново място ще започнат нови осложнения. Къде е сертификатът от предишното място на работа? Защо в паспорта няма знак за уволнение, за освобождаване от отговорност от предишното място на пребиваване? Подозрителни документи! Колко здраво е заплетен съветският гражданин с всички тези документи, сертификати, документи! Никъде няма да се скриеш. Добре, ще отиде в полицията. Бъди каквото ще. Мнозина дойдоха по-рано от него, натъпкани в коридора, на верандата. Оказа се, в Калинин се въвежда паспортен режим всички лица, които имат паспортни ограничения, са длъжни да напуснат града в 24 часа. Саша дори беше изненадан. Само в един район имаше толкова много хора с криминално досие. Опашката беше разделена на три потока и списани. Ах, за ОП е той застана в потока си. Мина повече от час, докато се притисна към бариерата, зад която седяха полицейските служители. Лейтенантът прегледа паспорта на Саша – Постави още един подпечата. Изписан, намери фамилното име на Саша в списъка, постави отметка до него. Подпишете се. Отзад имаше тълпа. Саша едва успя да прочете. Предупреждение за напускане на град калинин. И подписа срещу фамилията си. По време на работа вземете изчисление, каза лейтенантът. Уволнение поради напускане на град калинин. Администрацията е предупредена в случай на отсъствие от 24 часа, подлежайте на наказателна отговорност. Следващият от полицията Саша отиде до автобазата. Там наистина са били предупредени. Дадоха обходен лист в офиса. С него отидох в гаража, предадох колата на механика Хомутов. Хомутов не погледна колата, подписа байпас, каза само. Не си свършил много работа? Така се случи. Складодържателят също подписа байпаса, а диспетчерът подписа. Всички документи за пътуване бяха предадени, а професионалният комитет подписа не взе заеми в касата за взаимопомощ. Леонид затвърди всичко това с подписа си, мрачно попита. Сега на къде? Още не знам. Саша върна байпаса в счетоводния отдел. Там вече му бяха преброени 78 рубли 24 копейки руб. за издаване, 29 рубли, 23 копейки руб. за неизползвана вакансия, която Саша получи. Секретарят постави печат в паспорта си, той беше уволнен от такъв и такъв номер, почука на пишеща машина удостоверение, че Саша е работил в автобаза като шофьор, не е имал наказание, уволнен е във връзка с напускането на град Калинин. Предавайки сертификата, секретарката не го погледна. И всички, с които се сблъска днес в автобазата, не го гледаха в лицето. Само механикът Хумутов каза. Той работи малко с нас и Леонид попита, къде сега? Останалите не произнесоха нито една човешка дума. От автобазата Саша веднага отиде при Глеб. Дълго почуках на вратата, никой не отвори. Дръпнах се на оградата, видях Леля копаеше в градината. Саша я е извика, попита къде е Глеб. Тя присви очи към него. Няма Глеб. Напусна. Къде? Знам. Може би в Ленинград, може би някъде другаде. Знам. Каза, че ще пише. Баян взели го със себе си. Акордеон. Старата жена забави отговора да взе, изглежда. И така Глеб тръгна с Семён Григориевич. Едва сега Саша разбра, защо Глеб му предложи да напусне. Днес Калинин не режим град, утре режим, което означава, че е разбрал по някакъв начин, че предстои въвеждането на паспортен режим. Защо не каза директно? Защото такива неща не се казват. Ако властите разберат, че Глеб е информиран, няма да го пуснат, докато не разберат от кого е получил информацията. Акцията беше подготвена тайно, за да изненада всички подрежими, да изчисти града с един удар. Някой предупреди Глеб и той вероятно се закле, че това няма да продължи по-нататък, затова не каза на Саша, но намекна. Сега Саша съжаляваше, че не прие предложението му. Той, разбира се, нямаше да има време да се регистрира в автобаза, но можеше да ги остави след себе си. Щеше да знае адреса и работата щеше да е в началото, макар и асистент на учител по западни танци. Сега къде да отида? Отново скитание. С тези мисли Саша се върна у дома. Той не видя особена радост в този град, но все пак намери ъгъл, убежище работа. Тук той беше придружен от късмет. Люда, Леонид, Михайлов, получи паспорт, регистрация, синдикален билет, всички външни атрибути на живота на свободен човек. Отново започнете от начало, дайте почивка за няколко месеца. Кажете благодаря на органите и тропайте по дяволите. Къде да отида? В Рязан, може би. Там братът на Михаил Юриевич. Може би ще помогне. Сутрешен влак до Москва, там до гара Казан и до Рязан. Мама все още няма да се обади, което напразно я е притеснява. Ще се обади отрязан, ще каже прехвърлен. Тук е по-добре, всичко е наред. Пристигайки от дома, Саша обяви на домакинята, че утре сутринта заминава за добро. Защо така? попита домакинята. Отивам на друга работа. Не ти ли дължа нищо? Възрастна жена разтърси устни. Изглежда, че е платил преди първия. Значи сме си платили. Саша сгъна куфара и раницата си. Нещата се увеличиха. Не купих нищо особено, но куфарът беше пълен с зимни неща. Сложих всичко там. Кожено пълто, филцови бутуши, пуловер, бутуши, шал, топло бельо, ръкавици. Добре е, че си купих раница на ефтина цена. Бутнах чершафи, калъвки за възглавници, труба с непрастено бельо. Той е обрасал буклуци тук, мислех, че ще живее и живее. Изляза. И фрязан няма да излезе... Ще започнат да карат от град на град. Остави чаша, чиния, някои дреболии на собствениците. На масата има само сапун, четка за зъби, устройство за бръснене. Сутрин трябва да имате време да се измиете, да се обръснете. Времето наближаваше 8 вечерта, слънцето все още грееше навън, а в мазето им беше тъмно, кружката под тавана светеше слабо. Егорич ще дойде от работа сега. Те ще разопаковат четвъртинка за сбогом, ще ги помолят за будилник, ще го настроят за 5 часа, до 6 ще имат време за гарата. Стълбите скърцаха, входната врата се отвори, чуха се прибързани стъпки, не господарски, непознати. Завесата, която замени входната врата в стаята му, се отдръпна, луда застана зад нея. Стоях мълчаливо, заемайки цялата врата, в онази лека рокля от чинт, в която работех в кафене през лятото, и изтичах оттам. Здравей, каза Саша добродушно. Какво стоиш? Влез, седни. Тя мина, седна до Саша на ръба на желязното легло. Обърна се към него, погледна мълчаливо. Какво гледаш? Попита Саша също толкова добродушно. Отдавна ли не си го виждала? Кога заминаваш? Утре Москва. Къде? Саша свира мене. Докато до Москва във влака ще реша, може би, дорязан. Елизабет е буклук, не ме предупреди, а ако ме беше предупредила, какво се променя? Щеше да си тръгне по-рано, без да си направи документите. На новото място би било още по-лошо. Точно така съгласи се Луда. Тя се приближи до него, заля го спозната миризма в тъмното, погали го по главата. Ти си горчив, пак ще те пренесе по света, тя махна ръката си. Егорич, каза сутринта, моят квартирант беше извикан в полицията. Първо си помислих по шофьорски дела. И тогава работникът е сам в кухнята, като вашата марка в паспорта не отиде на работа. Той дойде в 12 часа, казва «Уволнете, тръгвам, добре като цяло всички научиха какво и как. Втурнах се към теб, няма дом. Хукнах към лиска за работа и там няма да се промъкнеш». Много хора бяха повишени. Компанията е голяма за смя се Саша – Михайлова я няма каза изведнъж Луда. Какво? Секретарят на областния комитет? А, може би е по-добре да си тръгнеш. Може би, другите ти познати не са били докоснати. Мислиш ли за Анджелина? Паспортът ти е чист. Тези, на които през 33-та година им беше отказан паспорт в Москва и Ленинград. Получиха паспорти тук, чисти, без никакви бележки. Въздъхна тя. Да каза Саша знам това. Пълно е с такива случаи, потвърди Луда. Ето го Глеб Добинин. Той също беше потъпкан от Ленинград в 33-я. Глеб, за какво? Майка му е или от семейството на папата, или от благородството. Той също получи паспорт тук. Защо замина? Хак. Видях Гана, той казва. Те заминаха за Уфа с Семен Григориевич. Ще се борят монета, ще се върнат. Уфа, и там живее роднина на Леля Вера. И Вера вече му писа. Сигурни ли са, че са отишли в Уфа? Точно. Той каза на Гана. Пишете ми Уфа, централна поща, при поискване. Той се притеснява за Леля си, страхува се, ще даде крайщата. Е, той заповяда на Гана. Понякога идвайте при нея, справяйте се, ако нещо се случи, дайте телеграма. Те мълчаха, хората докоснаха ръката му, взеха го при своите. Не ми ли се сърдиш? За какво? Как мога да ти се сърдя? Напротив, тя слушаше, гледаше с очи в пода, после вдигна глава. Имам, заекна тя. Дори не знам как да ти кажа. Като цяло имам човек, добър човек, обичаме. Скоро ще отида при него в Москва. Той ми вярва и аз го уважавам, не искам да заблуждавам. Степ, степ е съвсем различно. Ти ме наряза в сърцето тогава в кафенето, първата вечер, помниш ли? И с Анджелина, както разбрах, че сте от затвора, веднага се замислих, реших, в моето положение нямам право да се забърквам с това. И в колата Леонидова отново си представи, че не знаеш къде отиваш. Нямаш нито дом, нито работа, не издържа. Мисля, че Бог никога няма да ми прости това. Аз, Саша, исках да се оправдая пред Бога. Не оставих бездомник в нещастие, не го оставих на улицата и Бог ще ми прости, че отвеждам баща си от децата, аз самият израснах без баща. Лошо! Саша расте без баща. Аз ще го отведа. Тя остави ръката на Саша, извади кърпичка от джоба си, избърса сълзите си. Съжалявам за теб. Е, как отиде на работа и се премести в апартамента. Реших всичко. Нямам повече право и аз те харесвах и всичко това. И все пак не бива да заблуждавам този човек. И днес, когато чух, оставих всичко и стичах тук, мисля как да го спася. Сега самият Саша взе ръцете си в свои. Радвам се, че дойде, бих съжалявал по-късно, че не сте се виждали, че нямах време да ви кажа колко много сте направили за мен. Щях да изчезна без теб. Той я гледаше. И знаеш ли, най-вече искам ти да си щастлива, да ти дам живот за всичко. Искрено казвам, от чисто сърце. Люда слушаше напрегнато, от очите й отново потекоха сълзи, тя ги избърса с носна на кърпа. Благодаря ти, Саша, благодаря ти за милите думи. И нека имате късмет. Тя сложи шалчето в джоба си. Е, нека се целунем до виждане. Тя стана, целуна го по устните, целуна го здраво, дълго държеше главата му в ръцете си, погледна в очите. После пусна ръце всичко. Довиждане, Саша, не помни лихом. Желая ти щастие. Влакът стигна до Ленинградската гара. От тук преди пет месеца майка му го придружи до Калинин. Сега той отново е тук, свърши с Калинин. Какво го очаква в Уфа? Какво ще се случи след Уфа? Саша прекоси площада. Миришеше на асфалт, загрят на слънце, познатата миризма на лятна московска улица от детството изведнъж си помислих, че сега ще срещне Варя. Съдбата може да извърши чудо. Той надникна в тълпата, в лицата на момичета, които дори не приличаха на нея. Тогава му се стори, че тя върви напред, точно Варя. Варина фигура, коса, походка. С затихващо сърце и изпревари. Не, не Варя. На гарата в казан Саша постави билета, сега трябва да дадем телеграма. Маса в петна от мастило, почти празна мастилница, ученическа писалка, вързана с въже за масата, писалката не пише, а драска, столовете са заети, трябва да пишете, докато стоите. Някой леко докосна рамото му. Саша потръпна. Варя. Обърна. Чудо не се случи. В шал, завързан напречно, до него стоеше млада циганка. Дай, Соколик, ще кажа съдбата, ще кажа цялата истина. Благодаря, недей, той се наведе към масата, добави телеграма. Уфа Централна поща до търсенето на Добинин, Глеб тръгвам 25-я влак, номер 40 вагон, 7 среща Саша. 1988-1990, Переделкино.